Слава да бъде на името ти, Господи, събрани сме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, Отче Свети и Праведни, който е нашият Господ и Спасител, Иисус Христос. Благодарим, че ти прати Сина си на тая земя, да страда, да умре, да възкръсне, да се възнесе, да седи отясно при Тебе, Отче Свети, и да ходатайства за нас грешните. Благодарим и Ти, Иисусе Христе, че изпрати Святия Дух тук на тази земя, за да ни ръководи, да ни помага, да ни насърчава, да ни изобличава, да ни утешава, да ни изцерява Твоето име и да ни води към вечния живот. Благодарим и Ти, Душе Святия, и молим и Те, заповядай за това наше събрание, изпълни ни с присъствието Си. Ние не Те виждаме, но вярваме, опитали сме Те, знаеме, познаваме Те и Те молиме да ни помогнеш по-близко и по-близко да се доближим до Те, повече да Ти се доверяваме, за да може да действаш в нашия живот и в живота на тези, които са около нас. Благодариме Ти, молиме Те, ръководи това събрание, молиме Те за ония, които и няма между нас, ония, които са по болничните легла, които са в чужбина, наши брати и сестри, там където са. Ти изпълваш цялата Вселена, ние Те молим и да ги намериш, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш, за Твоя слава да бъде техното изцерение и благословение. Молим и Те за Николай, да промислиш за съпруга, да бъдеш съвършено здраве, благослови Цецка и цари, стави кости и всички болешки в тялото и молиме Ти за сестра Мария, разреши всички нейни проблеми на дъщеря и на сина и брат Кирил и семейството му, молиме Ти за сестра Йоанна, ти знае, че има голям проблем там в работата и много големия проблем за Тебе е толкова лесен, Ти променя сърца и вътрешно си, промени сърцата и промени, Господи, нещата, молиме Ти за Валентин, Господи. Молим Те да помилваш, да благословиш Любомила, да я укрепиш с сила и здраве. Молим Те за Владо Божие, Владимир, помилвай го, благослови брат му, освободи го, благослови и цари, майка му, дай съвършено здраве, Господи. Молим Те за братята, молиме Те за сестрите, особено за сестра Цецка, Те молиме, има проблеми със здравото. Дай съвършено и царение. Молиме Те за Гинка, Господи, помилвай нея, Божидар, Димитър, Лило, за сестра Ваня и дъщерите. Молиме Те за сестра Виолета, за съпруга и за дома. Молиме Те за сестра Богина, Господи, благослови ги, благослови сестра Галя и нейния дом, дъщерите и зетовете, благослови Господи. Лора и майка и благослови нашия брат тук между нас, укрепи здравето, силите му, брат Христо. Бъди с него, бъди с всички тия, които ще дойдат след малко да бъдат между нас, заедно с нас, заедно да славим името Ти, Господи. И сега Те моля за тези хора, които са утеснени. Молиме Те, Господи, за Анита, за Ани, която е с много остра болка в главата. Ние Те молиме да я помилваш, да я благословиш, да я цариш. Господи, помилвай я, помогни Исусе. Молиме Те, брат Младен, укрепи здравето и силите му и чрез главата, врата, гръбнака, да може да работи, да се навежда, благослови братите, синовете ми, Светослав и Мартин. Молиме Те за сестра Мария и цари сърцето й, премахни болките в очите й и цари разширените вени. Молиме Те, Господи, за сестра Иванка, нормализира кръвното налягане и сърцето й и цария, Господи, от това тромбов пребити тия разширени вени. Води и синовете й, сина й Димитър, дъщеря й към спасително покояние. Освободи Александър,
от алкохолната зависимост и освободи Ицко от алкохолна зависимост. Господи, благослови сестра Вангелия. Благодарим Ти, че си чул молитвите и Господи, ето нейният син е бил болен от рак на панкреаса и Ти се го изцелил и се го върнал в дома и върнал се го от смърт в живот и тази майчица ликува от радост. Благослови сестра Ганка, Господи, има проблеми с щитовидната жлеза и цери щитовидната жлеза. Молим Ти за Николина, проблеми с гласните струни след операция на щитовидната жлеза. Възстанови гласните струни, да може да си говори спокойно. Пило за Йорданка, оперирал тумор в главата. Моля Ти за пълно изцеление на Йорданка. Благодарим Ти, че тя е добре. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти за Лили, за това чудесно изцеление. Господи, пет скенера и правят и се чудят лекарите къде е изчезнал рака. Благодарим Ти, че си унищожил раковите образование, за да се чудят лекарите и да разберат, че има лек за рака и това е силата и действието на Святия Божий Дух. Благослови Иван и освободи го от диабета. Молим Ти за Венцислав, 18 годишен, с висока температура, свали температурата, Господи. Милост за Албена, милост за Елвира. Господи, молим Ти за тази жена. Месеци наред лежи в болницата във Варна и не могат да открият никаква диагноза. Ние Те молим да бъде открита диагнозата и насочено правилното лечение. Но Ти си мощен и да изцериш и без диагноза. Виж сълзите на съпруга и Господи, молитвите, чуй молитвите. Ние се присъединяваме към Неговите молитви и Те молим Елвира да бъде изцерена и върната здрава в дома й. Милост за Даниел. Освободи го от алкохолната зависимост. Молим Те за сестра Пенка за пълно изцеление от главоболието. Никакво главоболие повече да не се появи. Молим Те за съвършено изцеление от сестра Розалия и Кристина. Молим Те за Петя, Теменушка, Георги, Павел и Ралица. Молим Те за Димчо, Свилен, Евгений. Молим Те, докарай Димитър до спасително покаяние. Господи, благослови сестра Цецка и напълно и цари освободи. Молим Те за Васил, Антуанет, Иво и семейството му. Молим Те за Юлиан, укрепи го, утвърди го във вярата. Господи, помилвай ни и бъди с нас сега в това наше събрание. Ръководи ни, пази ни. И помагай ни, душа на истината, ела между нас, посети ни, свиши отгоре, да чувстваме Твоята сила, Твоето присъствие, Твоето изобличение, Твоето насърчение, Твоята сила за изцерение, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Може да изпеем една песен. 356.
Апостолите, ще прочетем няколко стихове от
Първа глава и от втора. Първата книга от Теофили написах за всичко, що Исус начена да върши и учи. До деня, когато се възнесе, като даде чрез Духа Света го заповеди на апостолите, които бе избрал, на които и представи себе си жив след своето страдание с много верни доказателства, като им се явяваше пред 40 дена и говореше за Царството Божие. И като се забираше с тях, той им заповяда да не се отдалечавайте от Йерусалим, а чакайте обещанието от Отца, за което сте слушали от мене. Защото Йоан кръщава с вода, а вие не след много дни от днес ще бъдете кръстени с Дух Свети. Те прочие, като се събираха, питаха го, думайки, в това ли време Господи възстановява царството Израиля? А той им отговори, не се пада вам да знаете времената или годините, които Отец е положил в своя власт, но ще приемете сила, кога слезе върху ви Дух Свети и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и в цяла Юдея и Самара и дори до край земя. И като рече това, както го те гледаха, той се подигна и огла го подзе изпред очите. И докле гледаха към небето, когато се той възнасяше, ето застанаха пред тях двама мъже в бели дрехи и рекоха, мъже галилеяни, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде по същия начин, както го видяхте, да отива на небето. Тогава те се върнаха в Йерусалим от планината наречена Елеон, която се намира близо до Йерусалим, колкото един съботен път. И като дойдоха, влязоха в горницата, дето и пребиваваха Петър, Яков, Йоан, Андрей, Филип и Тома, Бартоломей и Матей, Яков Алфеев, Симон, Зилот и Юда и Яковов. Те всички единодушно прекарваха в молитва и моление с някои жени и с Мария, майката на Исуса и с неговите брата. До тук и малко от втора глава. Когато настана ден Петдесетница, те всички единомислие бяха заедно и внезапно виде шум от небето, като че идеше силен вятър и напълни цялата къща, дето седяха. И явиха им се езици, като че огнени, които се разделиха и се спраха по един на всеки от тях. И всички се изпълниха с Дух Свети и начинаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше да изговорят. А в Йерусалим се намираха юдеи, човеци набожни от всеки народ под небето. Когато стана този шум, събра се много народ и се слица, защото всички слушаха да приказват на неговия говор. И всички се чудеха и маеха, думайки помежду си тия, които говорят, не са ли всички галилейци, а как слушаме всички своя си роден говор. И всички бяха смаяни в недоумение, думаха един другиму, какво ли ще е това? А други се присмиваха и думаха, с сладко вино са се напили. Тогава Петър се изправи, 17-те, издигна глас и почна да им говори. Мъже юдеи, и вие всички, които живеете в Йерусалим, нека ви бъде известно това. Внимавайте на думите ми. Тие не са пияни, както вие мислите, защото е третия час през деня. Но това е реченото чрез пророк Йоиля. И ето последните дни казва Бог, ще излее от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчествуват, младежите ще виждат видения, а старците ще сънуват сънища. И в ония дни
върху рабите ми и рабините ми ще излее от моя дух и ще пророчества и ще покажа чудеса горе в небесата и долу и личби долу на земята, кръв и огън, дим и пушек. Слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи великият и славен ден Господен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Две събития, описани в Библията, Възнесението Христово и слизането на Святия Дух. Петдесетница е 50-тия ден от излизането на евреите от Египет, освобождаването им от робството. На 50-тия ден Мойсей се възкачи на планината, където беше пасал овцете на своя, как се казва, баща на Йотор, бащата на жена му Цепора. И там видя една горяща капина и беше заповядал долу, така да се подготвя за по-продължителна почивка след тия 50 дни. И след възкресението на Господ Исус Христос също минаха 50 дни и Израел празнуваше същия този ден. Вие знаете какво стана от писанието. Мойсей донесе 10-те Божи заповеди, но когато слезна долу, хората беха почнали да ядат и да пият, да играят, да танцуват и казаха на Аарона: бе това, Мойсей се загуби, аз вземи да ни направи един Бог, като на другите племена. И той ги послуша, събраха златни такива накити, направиха си един златен талец и почнаха да играят и да играят и да се кланят на мъртвия Бог, златния телец. И това остана в еврейската нация, че евреите продължават да се кланят на златния телец. Златния телец е символ на парите. И вие знаете, че обикновено банките са в техните ръце. Не знам тия, които ходихте, дали ви показаха в Тел Авив, има една огромна сграда, която е пълна с различни диаманти, събрани от целия свят, с които ще украсяват бъдещия храм, така казаха тези екскурзоводи. И така човеците започнаха да играят и да пеят и да се кланят на този златен телец. Сега златният телец в България се нарича финансовия просперитет. Финансовия просперитет, на него сега играят, по евангелските църкви се кълчат, играят, пляскат на финансовия просперитет и не ги е грижа какво става на 50-тия ден. Какво стана с апостолите и с святите жени? Нали, писанието казва, че там са били около 120 души, когато Святия Дух е слезнал, нали, в вид на огнени езици, като на всеки човек се е появил огнен език на 12-те апостоли и святите жени, а след това и всичките тие 120 души. За съжаление, нашите братя пастери в една книга са издали евангелска книга за история на църквата и там пише, че нито един не бил говорил на езици от тия 120 души и така нататък. Но това си е техен проблем. Ние прочетахме те какво говореха. Говоренето на езици може да бъде разбираемо. Може човек да говори на език, който той обаче непременно не трябва да знае този език.
Ако го учил, Святи Дух няма да му даде такъв език. Той ще му даде език, който нищо не знал този език. Да каже китайски или патагонски или някакъв език, който не го знае. Но друг човек, който знае този език, може да го разбира. Това е даване на такъв език, който Святия Дух иска да получи някой от друг. И тук ние чуваме, че от разни националности са чували техните езици. Но апостол Павел пише в 14 глава от посланието към коринтяните, първото послание, че когато някой говори на език непознат, никой не го разбира. Никой не го разбира. Защото Святия Дух говори чрез устата на този човек тайни. Той говори тайни. И тук дявола се опитва да се вмъкне, да имитира, но нищо не може да разбере. Това е тайна, която грешният човек директно говори на Бога на език непознат. Езика е непознат. Никой не го разбира. Така пише 14 глава в началото, прочетете, ще видите. Защото има учители, които казват, езиците трябва да бъдат разбираеми. Не трябва да бъдат. Може да бъдат разбираеми, може да не бъдат разбираеми. Но те са кодирани. Те са кодирани и тук е мястото, където дявола не може да надникне. Дявола може да знае всичко, мислите ни, чувствата ни, делата ни, всичко. Но това, което ние говориме на език, той нищо не разбира. Не може да знае. Защото той не знае азбуката на Святия Дух. Той не знае тая азбука. Той език е кодиран. И затова човека говори тайни, чрез Святия Дух, тайни на Святия Дух, на Бога. Неправилно е този израз, който се употребява в Божия си църква обикновено, че Святия Дух говори тайни на Бога. Не може да има тайни между Бог и между Бог Отец, Исус Христос и Святия Дух. Не може да има тайни. Тайната е между човека и Бога. Нали? Много често може да чуете между и Божия църква да проповядват Святия Дух говори тайни на Бога. Не може да говори тайни. Няма тайни между Святия Дух и Бог Отец и между Исус Христос. Това, което ние знаем е обикновено, милиони християни знаят от символа на вярата. Вярвам в един Бог Отец, в Исус и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророци. Това се знае и това се говори, но до тука. До тука. А Святия Дух иска да общуваме с Него. В Библията има 109 места, където се говори за Святия Дух. 109 места, където се говори за Святия Дух. Когато аз бях призован да проповядвам, намерих се пред едно огромно множество и бех изправен там пред амвона и чух глас от небето, излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. И аз казах, Господи, защо аз да говоря. Нека брат Никифор да говори, защото го виждах там. Нека брат Георги Папазов. Не. Нека брат Георги от Баптистки. Не. Не той. Ти ще говориш. Нека сестра ми да говориш. Не, сестра ти, ти ще говориш. Господи, какво да говоря? 10 глава от Деяния на апостолите. Знаете какво стана 10 глава от Деяния на апостолите в дома на Корнили. Когато Петър говореше, че той е определение от Бога съдя на живи и мъртви и всеки, който повярва в него, ще наследи вечен живот и благовестваше на дома на Корнили, всички
изведнъж се изпълниха със Святия Дух и започнаха да говорят на разни езики, да величават Бога и да пророкуват. Всички, всички, значи малки, големи, стари, деца, всичко се изпълни със Святия Дух. И тук е проблема на днешните християни, които, освен това, което е записано в символа на вярата, нищо друго не прави. И много малко хора правят да призоват, да се молят на Святия Дух. Един ден четех една книга от един брат, който беше изживял, нали, кръщението Святия Дух, и той си разговарял с него като с приятел, за всеко нещо го питал. Даже казал, се молил, Святи Душе, моля те, сега започвам да се бръсна, да не се порежа. И аз си смях, чапка, толкова ще занимава Святия Дух с бръснението. И след два дена започнах да се бръсна и като се делнах тук, този човек казва, че за всеко нещо пита Святия Дух. Святия Дух и това как да го направи, той му казва, направи го това. Святия и Божия Дух иска да общуват с нас. Сега сутринта слушах един проповедник по българска християнска телевизия, американец, който казва, че след възнесението си на небето, Исус е на небето отдясно на Бога. Исус го няма тук между нас. Исус го няма. Той е на небето отдясно на Бога. Между нас е Святия Дух. Съгласни ли сте? Да. Ама помислете, айде да разсъждаваме, не се притеснявай. Той каза, аз съм възвършника на света. Немаше ли го на земята Исус, след като се възнесе? А помислете малко. Пред Дамас Павел кого срещна? Исус. Исус. Това учение не е вярно. Ето, казвам. Говорят по телевизията, Исус е вече на небето и той го няма тук. Но не е вярно. Не е вярно. Исус е навсекъде. Сестра Мария, не тая, друга Мария, Кожухарова, се молил на Свети Йоан. Свети Йоане, искам да бъдеш с мен, да ми помагаш винаги, навсякъде, Свети Йоане, Свети Йоане, Свети Йоан. Като ученик на Исус, любими ученик на Исус, тя считала, че той е най-близко до Исус и така ще може винаги да... И една нощ сънува. Сънува Свети Йоан. Такъв какъвто си го познава там на икона. И той пита, какво искаш? Ами искам винаги навсякъде да бъдеш с мен. А той казал, не мога. Ма как не можеш? Ти си любими ученик на Исус. Не мога. Ти искаш да бъда винаги навсякъде с теб. Една американка иска да бъда винаги навсякъде с нея. Една рускина иска да бъда... Аз не мога да бъда навсякъде. Аз не съм Бог. Аз съм апостол Йоан. А кой може? И той отговори. Исус. Исус може. И тя ме пита, какво да правим? И ми викам, това, което ти е казано. Винаги, навсякъде призовава Исус. Като призовеш Исус, Святия Дух е до тебе. Те не могат да ги делиме на парчета. Когато призоваваме Исус, какво казва? Ще дойдем. И ще направим жилище в Него. С кого? С Отец и с Святия Дух. И когато дойде в нас Святия Дух, идва и Отец. Ама как можем едно малко сърце да се поместят Твореца на Вселената, Спасителя, който има цялата власт на Вселената и Твореца, творческата сила, чрез която Бог е сътворил света. Сега чух там за един брат казал, че водата била произбела всичко това, което е в морето и в океана. Само, че той е забравил, че пише там. И Дух Божий се носише над водата.
Така че Божият дух е тоя, който произвежда, който дава дихание, който дава живот на всяко живо същество. Не може мъртвата вода да произведе живи неща. Запомнете това, когато се явят такива спорове. Живот произхожда само от живот. Не може от мъртвата материя, от камъка да ти произведе, нали? Природата сътвори. Какво природата? Коя природа? Камъните сътвориха. Камъка може така да даде дух на това, което е сътворено. Не може. Живота идва само от живот. Четех некъде, един брат казва, много християни приличат на човеци, сиромаси, които са легнали върху един ковчег, пълен с съкровища и гладуват. Лежат върху съкровищата и гладуват. Защото не искат да се обърнат към Святия Дух. Не искат да използват всичко това, което Святия Дух може да им даде. Мир, радост, спокойствие, здраве и царение. В цялата книга Деяния на апостолите се говори за действието на Святия Дух на много места. Божия Дух действаше. Исус наистина отлетя и Святия Дух дойде. Но за съжаление Святия Дух се счита само като едно влияние. Като едно влияние. А тук те го изживяха с сила. С сила. Може ли днес да има кръщеване със Святия Дух? Може. Чета там една... Никъде в Библията не е писано. Некой ми даде, Джери майче ми даде. Неква православна проповедничка говори за Святия Дух и казва, че никъде не е писано, че ще има кръщение със Святия Дух. Писано е. Ето тук ни е прочено. Не след много време ще бъдете кръстени със Святия Дух. Писано е. Писано. Днес има ли кръщение със Святия Дух? Има ли? Ама много плахо от Духа. Имаме, брата и сестри. Святия Дух ръководи. Исус казва, чрез Божия Дух бесове изгонва. Божия Дух е Той, който връзва бесовете. Миналата година през лятото бехме в Харманли. И оттам ни се обадиха да минем през Димитроград, защото една жена е болна от рак на белия дроб и в това много тежко състояние, химиотерапия, да минем покрай нея. Минахме и се помолихме. Тя изповяда греховете си, отрече се по мирния договор. Рак на белия дроб. Помолихме се за нейното изцеление. Тя усети, и аз усетих, и всички усетихме, че къщата се напълни със сила. И тя скочи и вика, и царена се. Сега отидахме след една година. Тя ни посрещна, хвърли се на врата на Димчо, майка й ликува от радост. Ликува от радост. Лекарите не са повярвали, че тя е царена. Правили са и 5 скенера. 5, един след друг да се убедат, че рака го няма. Няма го. Кой го извърши? Аз ли? Димчо ли? Кой? Святия Дух. Святия Дух го извърши. Този Святи Дух, който ние ни е страх да го призовем и да кажем, Святи Душе, помилвай. Святи Душе, помогни ми. Святи Душе, изцери ми. В името на Исус обаче. Иначе няма да ти приеме. Иначе няма да ти приеме. В името на Исус. Така че всичко писано в тая Библия е реално. Всички дарби и служения, описани в тая Библия, са реално. Ние чухме какво
каза апостол Петър. Цитира пророк Йоил. Рабите и рабините ще пророкуват. Старците ще сънуват пророчески сънища. Младежите ще виждат видения. Младежите ще виждат видения. Това нещо обаче от официалните църкви обикновено е парирано. Защо? Защото те искат архиереите да виждат видения, архиереите да сънуват сънища, архиереите да имат изцелителни. Некои от архиереите ги имат, ама някои. А тия, които са станали полковници от държавна сигурност, няма как да ги имат. Няма как да стане, нали, служител на държавна сигурност и Святия Дух да те употребява. Няма как да те употребява. И затова те са наежени срещу дарбите и се води война. И пишат книги, нали, има един много обичан, уважаван от педесятните, от харизматиците, тълковател Уилям Макдоналд, който го употребяват пастирите, цитират го на много места. Но когато става дума за дарбите, макар че педесятните говорят, аз считам, казва той, че по-вероятно е, по-вероятно е, нали, вече дарбите да са прекратени. Бе, как ще са прекратени дарбите? Докато свет светува, Исус каза на апостолите. Какво им каза? Аз съм с вас до свършека на века. Той няма. Сега има такова учение, че ще дойде време, когато Исус е на небето, Святия Дух се дига и тук става хаос. Няма къде да се дига Святия Дух. Къде ще ходи Святия Дух? Защо ще дига? Защо? Къде ще ходи? Ще се възнесе на небето Святия Дух. Святия Дух изпълва цялата Вселена. Цялата. Той е Дух, животворящ. И така, освен че е Дух, Той е Господ. В символа на вярата ние казваме, вярваме в Духа Святаго. Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим. Ама дали му се покланяме? Покланяме лица и само когато говорим символа на вяра. Само когато говорим символа на вяра. Характера на Святия Дух е описан в Библията, не може всичко да прочетем. Аз ви казах, 109 места е писано за Святия Дух в Библията. Където е говорил, където е изпълвал Самсон, изпълвал е със силата си Гедеон, и слезна Святия Дух и го изпълни със сила и той направи това, това, това. Освен че е говорил с пророците. Така пише в символа на вяра. Обаче ние трябва да продължим и малко за символ за Святия Дух. Който е говорил чрез пророците и който и днес говори. И който и днес говори с пророчески видения, с пророчески сънища, с изцелителни дарби, с дарба за разпознаване на духовете, с дарба мъдрост и с една дарба, която не се говори по перисятните и по евангелските църкви. Знаете ли коя е тази дарба? Която, за която не се говори. Дарба добротворство. Чули сте по евангелите, некъде по амвоните да казват дарба добротворство? Аз не съм чул. Защо? Защото проповядват, че делата нямат никакъв... Нема нужда от дела. Вярваш и отиваш в небето. Вярваш и заминаваш. Без никакви дела. А добротворството? А добротворството къде? И още по-големата дарба е любовта, защото и тя е плод на Святия Дух. Любовта не може, не може човек да обича истински без Святия Дух. Не може. Не може човек да
рискува себе си, да жертва себе си, най-голямата любов в Исус се казва е да пожертва човек себе си заради ближните. Много хора, за съжаление, не знаят за жертвата на Димитър Списаревски. Колко от вас знаете за жертвата на Димитър Списаревски? Един, двама, трима, четири, пет, шест. Когато 120 самолета наближават София, за да я унищожат по заповед на Чърчил, който казва, унищожете град София и България ще се предаде. 120 самолета. Когато наближават Пасарел, Никола, това Димитър Писаревски, се врязва във водача на армадата. С неговия самолет разцепва го на две и настава бъркотия в реда на англичаните и американците. Свалени са още няколко самолета. Те изсипат товара си при Пасарел и от Пасарел надолу и поемат едни надолу към Дупница. Там свалят още една крепост. Загива в Дупница, загиват няколко такива момчета, младежи. Той е бил на 22 години. 22 годиша. Жертва живота си да се спаси София. И когато искат да му направят паметник, отиват при Министерство на отбраната и той е генерал в Министерство на отбраната, той вика, се е бил за германците ли. За германците ли си? Негов войник свидетелства за него, че когато той бил ротен командир и ме казвал, момчета, ние се бием за България. Не искам да чувам имена като Хитлер, Сталин, Чърчил и други. Тук в ротата не искам тия човеци да се споменават. Ние се биеме за България. И загиват там, не знам колко леци, около 20 души. И когато искат да му направят паметник, не знаеме, не можеме. За съжаление, знаете, той, когато искали пък да напишат една статия в работническо дело за него по случай 20 декември, когато е била спасена София от тия 10 момчета, които са загинали и са спасили София, са разстроили реда на американците и на англичаните и те са се върнали обратно, да се напише една статия. Ами, не може да пишем за тях, защото те са воювали на страната на Хитлер. Те са воювали на страната на Хитлер. Ако беха в Германия, съгласен съм. Ама те тук пазат България. Тия момчета са дали живота си за България. Те са жертвали живота си за България. И затова няма по-голема любов от тая да си готов да даде живота си. За децата си, за родината си, за църквата, за Исус, за Бога. Няма по-голема. Няма по-голема любов от тази да жертваме себе си за... И сега, ние какво да правиме? Да се молим ли на Святия Дух? Защото има хора, които казват, а не се молете на Святия Дух, защото може да дойдат, да почнат да ви ръководят някои други духове. И може ли, ако се молиме на Святия Дух, да дойдат други духове? Ама защо не може? Защо нещо казва Исус? Представяте ли си,
Тие които говорят, защото аз го чета това в някакви книги тук, и православни, и евангелски, че имало опасност това, който се моли на Святия Дух да дойде зъл дух да го учи. Знаете ли какво говорят тия хора? Професори. Знаете ли какво казват? Те казват, ако поискате от отца риба, той ще ви даде змия. Това говорят тия учени хора. Молите се на Бога, нали, да ви даде, да ви ръководи Святия Дух, да прати Святия и оп, Бог ви праща зъл дух да ви ръководи. Така ли? А това е лъжа. Това е лъжа и това се пише. Това се пише и се приказва. Че ако ние призоваваме Святия Дух да ни ръководи, да ни помага, дяволът ще да се яви като светъл ангел, като Святия Дух и ще да почне да ни ръководи. А Исус казва, ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти да? Ако поискаш риба, змия ли ще ти да? Ако поискаш яйце, скорпия ли ще ти да? И вие, които сте зли, това е преценката на Исус. Всички човеки сме зли. Вие, които сте зли, знаете да давате добри давания на чадата си. Колко повече Отец, вашия Небесен Отец, ще изпрати Святия Дух на ония, които искат. Които не искат, няма да стане. Които не искат, няма да стане. И тия неща трябва да ги има в църквата. Да ги има. За тия неща, които говорим. Плода на Святия Дух в живота на християнина. Ако Святия Дух го няма, при нас никаква плод няма да получим. А плода е с много форми. Някои ги казват плодовете. Плодовете на Святия Дух. Любов не може да има без Святия Дух. Мир не може да има без Святия Дух. Той е княза на мира. Хората преди време правяха конгреси за мир, Хелзинския конгрес за мир. Не знам какъв конгрес за мир. Без Божия Дух няма мир. Семейство, в което не е поканен Святия Дух да влезне и да живее в това семейство, там няма мир. Няма мир. Там може да има знания, да има приказки, да се цитират стихове. Може много неща да има. Поканете Святия Дух във вашия дом, за да има мир. Радост, радост. Бих желал да видите радостта на майката на Лили, която е изцерена от рак. Да видите лицето й, да видите радостта й на тази майчица, която е очаквала нейната дъщеря да си замине, а Господ я изцерява съвършено. Изцерява я съвършено, радостта е голяма. А и самото присъствие на Святия Дух е свързано с радост. И затова мнозина има една песен, мнозина се чудят, не знаят защо сме тъй радостни всеки ден. Те не може да го разберат. Те не могат да разберат радостта. Трябва да я живеят. И тогава ще я разберат. Аз съм сигурен, че всичко това вие го знаете, но ние си ги припомняме тия неща. А за духовните дарби не искам, братя, да не знаете. Апостол Павел не иска да не знае. За съжаление, някои хора искат да не знаем за духовните дарби. Нали казах какви причината? Причината е, че те като архиерей заместват Святия Дух и искат като архиерей, пастири, дякони, владици, патриарци, те да заменят Святия Дух. Обаче, някои от тях може да бъдат изпълнени Святия Дух. Архиерей, някои може да са изпълнени, свещеници, пастири. И Господ да бъде с тях и когато помазват, и Господ да изпълни молитвата им, ако ние ги приемаме като Божи служители. И така апостол Павел не иска ние да не знаем за дарбите. Той иска да знаем. За съжаление, мнозина лидери, управници не искат да знаем за дарбите. Те искат да знаем те какво кажат. Техната партия там, която е измислила какво
да бъде, за да има мир в България, за да бъде България благословена, обаче не могат да спрат градушките. Не могат, ето виждате. 540 ракети са изстреляли по облаците и всеки ден градушите стрелят. Тук там пада по-надолу. И всеки ден градушите. И какво става с тия ракети? Това не е от вчера тая ракета. Долнокамарци около 21-22 година всека година имало градуши. И са ми разказвали старците. И казва, точно там, където е манастира сега, имало ракети. И дойдат градоносните облаци, гърмат ракетите, войници стрелят, слезнат долу в кръчмата, почват да пият и донесе огледат градушките, почват да удрят. И тогава един клисар, дедо Костов, братовчет на дядо ми, сънува сън, на това място е имало манастир, някакъв манастир, да се възстанови този манастир, да се направи параклис да, на името на Светата Тройца и да се празнува на 50-ница. И градушките ще спрат. И се нагърбват хората с каруците, с колата, с камъните, изграждат манастирчето, освещават го и градушките спират. Градушките спират до едно време, когато отрадници са затворили пътя по време на комунизма и не пускат хора да отидат на манастира. Не пускат хора да отидат на манастира. Свещеника горе няма никакви хора. И като запердаше градушката и цялото поле го съсипа. И отрадниците от тогава се оттеглят. Но това го знаят само управниците. Знам го и аз, знаят го и хората. Хората, които са ги спирали и са ги връщали да не отидат горе, да не се извърши богослужение на 50-ница и да не се моли народа Господ да опази нивите им, да опази града им. Разбирате ли, кой не иска да се молиме на Святия Дух да дойде, да ни пази, да ни помага? Кой не иска? Антихристите! Антихристите не искат! И за съжаление, някои техни поклонници и служители, които са и и така, апостол Павел иска да знаеме за Дарби. Затова ви обаждам, че никой, който говори чрез Дух Божий, не казва анатема на Исус. Никой не може да нарече Исус Господ и ние сме свидетели. Сега има една заблуда. Питаш Духа, Исус Христос Господ ли? И той казва Господ. И ти казваш, това значи и Святия Дух. А тук, като ги питаме, идват да се молим. И вие сте свидетели. Повтори след мен, кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грах и човека не може да каже. Беше дошъл един леяр от Кръвиковци. Много болен. Християни ли си? Християни съм. Кажи сега, кръвта на Господ Исус Христос му очиства от всеки грах. Той каза, кръвта на Исус му очиства. Не, не, не. Още един път. Кръвта на Господ Исус не може. Един пет пъти. Не може. И накрая му казвам, прекръсти се и кажи, в името на Отца и Сина и Святия Дух. И той в името и засече и не може. Ама какво бе, аз съм ходил на църква, аз съм се молил. Не може, не може. И му казвам, човече, ти не си християнин. Ти си закъсал и идваш сега тук. Идваш сега тук да получи царение без вяра. Нема да става. Нема да става. Хубаво, леяр в Кремиковци. Ама там са ти
давали многу пари, еми вярно е. Партијата вика ми даде кола, партијата ми даде кашта, партијата ми даде еди коси, партијата вика ти даде и партијата ти взема здравето. И сега, за да получиш здраве, трябва да се откажеш от партията и да приемеш Исус Христос за свой Господ и Спасител. Никога не ме се откажа от партията. Свободен си. Свободен си. Това е твой избор. Това е твой избор. Трябва да се откажеш от партията и да приемеш Исуса, ако искаш да бъдеш изцелен. Ето, аз съм свидетел, тук от Авона ми говоря, че този човек не можеше да каже. Има други случаи, когато ги казвам. Питам ги по същия повод. Исус Христос, твой Господ ли е? И той казва, и не може да продължи. Не може, дявол му затваря устата. Тоест, не можеме да наречеме Исус нашия Господ, освен чрез Святия Дух. Святия Дух е Той, който ни дава живот. Той дава тия дарби, за които сега четем тук. Има различни дарби, ала Духът, Святия Дух е един и същ. И тия дарби са, на всеки му се дава да се прояви у него Духът за обща полза. Едному се дава чрез Духа Слово на мъдрост, другиму Слово на знание, чрез същия Дух. Едному вяра, чрез същия Дух. Другиму дарби за лекуване, чрез същия Дух. Едному чудодействие, другиму пророчество, едному да различава духовете, другиму разни езици, а другиму да тълкува езици. Всичко това го произвежда един и същи Дух, като разпределя всеки му по-отделно, както Духа си иска. И затова има хора, които искам тая дарба. Викам, и си иска я, ама ако Святия Дух си я деше имаш, ако не, няма да стане. Святия Дух разпределя, защото той знае кой за какво е годен. Кой за какво е годен? Нали? Много млади хора, нали, бех в миналата година във Варна и там едни момчета, искат Бог да им даде дар и целителна дарба. Момчета, вие не сте готови за такова служение. Това е война. Това е война. Отивате до наборната комисия и казват, аз искам да съм летец, аз искам да съм медик. Еми добре, за да станеш летец, трябва да учиш 3-4 години. Не, не, аз сега искам да се кача на самолета, а ти ще се качиш, ама ще паднеш. Ще се качиш и ще сгромолясаш. И ние сме свидетели на такива, които се качиха, започнаха и се сгромолясаха. И се чудят после какво да правят. Святия Дух разпределя дарбите, както на Него е угодно. И ние не можем да отвърлим нито една от тия дарби. Трябва обаче да ви кажа, че мъдростта, която е дар мъдрост, тя нема нищо общо с тая светска мъдрост. Светската мъдрост, която се научава в университетите, в училищата, в четене на много книги, на цитати от разни учени, поети, философи и така нататък. Нема нищо общо тая мъдрост. Мъдростта, която иде от Бога, казва апостол Яков, е първо мирно. Първо е мирно. Тя не е крамолен. Тя не е да налага своята си на другия. Тая мъдрост идва отгоре. Тя идва директно. И тя идва, когато имаш нужда от нея, когато ще ти изправят пред царе, свещеници, управители, папи, патриарци, и тогава Святия Дух ти праща тая мъдрост да отговориш така мъдро, че те да не могат да ти отговорят. Да не могат да ти отговорят. Благодаря на Бога и живял съм от това. Когато са ме разпитвали и държавна сигурност, и хората, които аз, когато съм говорял,
Разбирам, че това по никакъв начин нямаше да го кажа, ако трябваше да употребявам акъла си и да мисля какво да отговоря. Първият въпрос ми беше, имаш ли нещо против народната власт? По това време, по време на комунизма. Имам! И аз се очудих, че от устата ми излезнаха имам. И те изключиха. Какво? Ти си против народната власт? Така ли? Чакай сега, имам нещо. Какво имаш тук? Народната власт не е осигурила Библии на българския народ, за да може този народ да чете, да не краде и да не лъже. Сега всичко краде. Те кесетът крадат, народите крадат и какво става? Какво искаш ти, бе, партията да развихли такава религиозна пропаганда, да напълни книжаниците с Библии, да всички комунисти вика да станеме християни, така ли? О, викам, ако това направите, цена не има. Цена не има. Аз съм го усетил, тоя дух, тая мъдрост, която идва отгоре. Идва един атеист в работата. Партиен, отговорен, полковник, да не му казвам и ви. Здравей, здрасти, новедната почивка. Вися, ти си много добър работник. Ти си много дисциплиниран, обаче си много заблуден. Но много си заблуден. Исус Христос не е историческа личност. Той изобщо не е съществувал. Той измислен през средните векове от тия капиталистите да експлоатират работническата класа и трудовите селяци. Той не е съществувал. Той е мит. Той е като крали Марко. От устата ми излиза нещо, което не съм го, не е минало през главата. А ти обичаш ли? Кого? Исус Христос. Мрази го, мрази вашия Христос. Мрази го. Това доказва неговото съществуване. Как? И човече, как може да мразиш нещо, дето го нема? Кой мрази нещо, това дето го нема? И той с вратата, айде, отидеш. Това съм го изживал. Без да мисля. Обичаш ли? Обичаш ли? И други случаи, нали? Тая мъдрост идва от Святия Дух. Тя не може да си я навиеш на пръста. Сега можеш и теб да те питат и ти да го повториш. Ама дали ще бъде същото условие? Брат Трайчо го арестували и кмета му казва: «Нема да говориш за този Исус. Исус не е съществувал». Той казва: «Как да не е съществувал? Съществува ли? Къде пише? Зад тебе, вика». Той се обръща зад него календар. Какво иска да кажа? 1960 или 990, не знам коя година, тогава беше 1980-та, от Рождество Христово. Кмете, Исус е тук на стената. Вика така Господ. А аз ти заправям тук на мен да влезеш в това село, да говориш за Господ. Добре, няма да говоря. И така Господ е давал мъдрост в момента. И Исус казва: не мислете какво ще говорите, когато излезете царе, управници, КГБ-та, държавна сигурност, защото в същия миг Господ ще ви отговори какво да кажете. Знание. Действал е и това знание, което ви казвам, без да знам. Аз съм бил информиран за много неща, които ще станат. Първо ми се казват на сън, а след това срещам човек, който говори по същия въпрос. Сънът се потвърждава. Сънът се потвърждава с откровение или с по някакъв начин. Тия знания се получават пак директно от Святия Дух. Това не са знания за назубрени стихове от Библията. Това не пречи да знаеме стихове от Библията. Но без да ги знаеме, Святия Дух може да ни... Аз току-що бях повярвал.
Току-що, нищо не знаех от Библията. И отидах в Баптистката църква и пастира на вратата ме спра и казва: къде ходиш на църква? Ами навсякъде. Как така навсякъде? Трябва да си имаш дом. Без да знам нищо от Библията. Моя дом е на небесата, откъдето очакам идването на моя Господ и Спасител. Това са думи на апостол Павел. Записани са: моя дом е на небесата. Святият Дух ти дава отговора, без ти да го знаеш. Без ти да го знаеш. Но е добре да знаем писанията. Като ги знаем, пак по-лесно ще ни ги... За него по-лесно ще ни ги... Святият Дух ще ни ги диктува. Вяра. Не може без вяра. Чудесна е дарбата вяра. В онзи ден слушах брат Илия Миланов. Казва: аз най-много обичам дарбата вяра. Човек като има вяра и като даде Господ вяра, всичко се оправя. Дарба вяра. Тя не е да вярваш, че Исус е Син Божий, ти го вярваш. Всичко това пак е дар от Бога. Защото без Святия Дух ние не можем да повярваме, че Исус е Син Божий. Не може. Той, Святия Дух, ни води при Исус. Той ни води до кръста. Той ни води, за да повярваме. Но дарбата вяра е такава, която идва спонтанно върху човека и той вярва, изповядва, не се церемони, не философства, не мъдрува, не се опитва да се обясни. Нищо не може да обясниш. Нищо не може да обясниш. Трябва да го приемеш със сърцето. Приемаш го със сърцето. Защото едни хора искат да приемат, да повярват, като им бъде обяснено с мозъка. Нашия мозък е ограничен. Трябва да повярваш, че твоя мозък е ограничен. Той не може да знае всичко. Не може да знае. Не може да знае как ще стане изцелението на един болен от рак. Спомням си, между другото, на паметника Левски, брат Цецо, Митко Тодоров, пастира, отиваме да се молим на Виктор Вирчев. Майка му е болна от рак, тумор в главата, с разсейки по цялото тяло. И брат Цецо идва при мен и казва: ти знаеш ли, че Светла е болна от лошата болест? Викам: брат Цецо, аз не познавам добри болести. Аз, ти познаваш ли някои добри болести? Аз не познавам добри болести. След малко идва Митко Тодоров. Брат Петре, наясно ли си? Светла е болна от тумор в главата, рак с разсейки по цялото тяло. И изведнъж ми изпълни вяра и сила, такава пеше от Святия Дух, и аз му казвам: абе, моя Бог да налекува само хрема! Къде сте тръгнали вие? Къде отиваме ние сега? Да лекуваме Господ, да лекува некоя от хрема ли? Да, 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 добре, добре. Нахло вяра в мене, че Светла ще бъде царен. Отидахме, молихме се, на другия ден, след два дни, Светла е в доктор Лонг, съвършено и царена. Нема рак, нема тумор, нема нищо. Всичко изчезна. Всичко изчезна. Понякога, като говоря нещо и говоря за мирния договор и човека вярва и изповядва и казва: вярвам, изповядвам, това е така, вярвам, в мен нахлува вяра. Не само вяра, но и радост. А радост, че този човек ще бъде изцерен. Предвкусване на радостта за изцерение. Но ако човека каже: не съм съгласен, това не е така, и почва да се дърпа назад и изплада неверие, в мене се, и мен ми изпълва една мъка за този човек, че той си отива. Той сам се обрича със своята декларация на неверие. Той се обрича. Момента, когато изплада неверие, той се обрича. И така беше с Павлина. Отивам при нея първия път, моли ми се, Пламен беше там. И аз си казвам: виж сега, те Бог ще ти цари.
Тя е с рак на гениталите, с разсейки по черния дроб, жлъчката, тук и беше жълто, с разсейки и била много зле. Имах вяра, че Бог ще изцери. И я питам, като те изцери Господ, ще станеш ли и ще кажеш, Господ ме изцери и ме върна от смърт в живот. Това време Пламен си е помислял, бе чака да изцери, па тогава ще говорим и за свидетелство. Ще свидетелство. Изцерия Господ. След две години, говори бицове против Бога и рака се върна. И аз имам видение, че стоим на тя живее на 14 етаж, блок 60-74 в нос. И аз се държа така с една ръка. А тя виси от терасата надолу във въздух. И я питам. Чувам глас, който я пита. Павлина, обещаваш ли, че кръкът ти повече няма да стъпи в доктор Лок? И тя казва, обещавам. И оп, една сила я извади и тя се качи в тераса и си влезна. И аз си разказвам идея. И тя казва. Притисната съм, ще обещая. И в мен нахло радост. Господ ти изцеля. В този момент влиза мъжа и казва, какво ще обещая? Еми, имал е брат Петър едно видение, че трябва да обещая, че кръкът ми повече да не стъпи в доктор Лок. Как така няма да стъпи? И там ти имаш сестри. Нали с тия сестри трябва да се вижда, да си сред, не може. И така, придоби сила. Аз го усещам, тоя дявол дойде от мъжа и. Най-големи врагове на човека са роднини. Дяволът използва роднини, баща ти, майка ти, мъжа ти, жена ти, за да ти вкара неверие. И тя усети някаква сила и казва, не мога да направя такова обещание. И изведнъж върху мене мъка за тая жена. В същия момент тя почва да пищи. Оле, болки! Извикаха бърза помощ, спре асансьора. Казвам, Господ спира асансьора, обещай за да живееш без жена. Обещай, не може да обещай. Мъжа я уби, не може да обещай. Прекачиха през покрива и през другия вход я скараха долу. Дойде бърза помощ. Сестра каза, трябвало да обещая. Е, трябва, ама не иска да обещая и ще умре ви. Отива, загива, трябва да кажа, обещавам и ще живееш без жена. Закараха Пирогов 5 часа сутринта, аз се моля и я виждам, както говореше, хоп, стана на един солен стълб, като жената на Лот. И Пламен ми се обади към 7 часа, 5 часа Павлина е починал. Разбирате ли? Момента, когато изповядаш неверие, Святия Дух се отдърва. Изповядаш неверие. Нещо ти е казано да изпълниш и не искаш да го изпълниш. Няма да стане. Няма да стане. Вик за помощ. По телевизията, вик за помощ. Отиваме в Дървеница там, в един адрес, излиза една жена с едно кученце, викам, обадиха се, вик за помощ, идваме за помощ, искаме, може ли да се помолим за дъщеря. 18 годишно момиче умира. Какви сте вие? Викам, ние сме християни, молим се за изцеление на Бога. А, не, не може. Сега идва лекара, би инжекция, тя се аз съм спокоен. Не може. Бам! Затворени върху. След два дни момичето почина. След два дни. Аз усетих, когато тя ни затвори вратата, че тя уби дъщеря си. Майката уби дъщеря си, като каза не може. Не може. Исус беше дошъл на вратата й. Исус е дошъл на вратата й. Но човека казва не може. Вижте какво стана с тази жена от Димитровград. Минете, ако обичате, през Димитровград, една жена там е добре приени с разтворени врат, повярва, каквото и казахме. Мирния дух, отричам се, изповядам си грехове. Резултата е на лице, жената е жива и здрава. Без вяра не може, но тая вяра пак идва от небето отгоре и затова
Много внимавайте с вашите роднини. С женати, с мъжати, с... Има много примери и в Библията. Йов, нали знаете какво му каза жена? Похвали Бога и край. И умри, какво се мъчи? А къла на... на жена му. Да не се мъчи. И много християни има така. Господи, прибери си я. Майка ми да не се мъчи. Прибери си го баща ми да не се мъчи. Прибери си го. И аз ви казах, никога не се молете с такива молитви. Това е духовна евтаназия. Вие убивате роднините си с такива молитви. Вие ги убивате. Когато се молите и казвате, Господи, прибери си майка ми. Вие знаете ли какво казвате? Господи, убий майка ми. Това значи, убий майка ми. Сестра Минка, 14 години не е спала. 14 години. Бехме там в захарна фабрика в един дом. Помолете се и за мене. Ние се молихме за други хора. Какво има, сестро? Еми, страдам от безсъние. И аз си мисля, че не си доспива жена. На другия ден ме среща, сестра Минка спи. Какво бе, сестро? И ми обяснява, 14 години не съм мигнал. Не знам какво е сън. Най-трудно ми е около 1 часа, когато почват и половина да гасат всички лампи. И Бог е и цари. Нейният син, Йохан, обаче беше наркоман. И ние отиваме, отек да се молиме, Бог да освободи Йохан от наркотици. Той е седнал на един стол. Беше голяма коса, имаше едно хубаво момче, високо, красавец. Седи на стола и ние се молим, Господи, изцери Йохан, освободи го това демон на наркомания. И аз чувам, както се молите, така получавате. И аз казвам, слава на Бога, Господ ще го изцери. Както се молите, така получавате. На другия ден майка му се обава, брат Петър, Йохан тази нощ почина. А как може бе, аз чух. Както се молите, така получавате. Да, вика, вие, когато се молим, Господи, и цари, освободи Йохан. Аз се молим, Господи, прибери си го, Йохан. Господи, прибери си, абе, сестро, абе, чуваш ли се какво? Еми, да не се мъчи. Прибери си го. И Господ го прибира. Но той ми казва за нея, не за мен. Разбирате ли каква вяра имаме? Иначе да говорим и да се препираме, можем. Когато сме в такива трудни моменти е съвсем друго. И така, на чудотворства, на изцерителни дарби, на разпознаване на духовете. Нали, казвал съм и за разпознаване на духовете по различни начини Господ предупреждава. Нали, 10 души. Пророци идваха при мене и Господ ми ги откри всичките, че са фалшиви пророци. Дойде много известни в Божия църква, 50-та на голема почет. Днеска идва един пророк, на село съм, копал в градина. След малко при теб идват двама пророци, не съм ги пращал. Това са лъжливи пророци, но ти не ги изобличавай. Дойдоха, почнаха да ме величават, колко съм велик, не знам какво, какви големи работи ми откриват, но аз не им вярвам. И така, имаше един пророк истински и те го разстреляха в Самоков. Разстреляха този пророк. Езици, има ли говорене на езици? Защото се пишат книги против езиците. Има! Те не са замлъкнали. И знаете ли кой ги пишат? Тия, които не говорят езици. Кой може ли тия, които говорят езици, да пишат, че нема езици? И се основават на 13 глава от същото послание. Другите дарби, ако са пророчества, ще престанат. Ако са езици, ще замлъкнат. Ако са знание, ще изчезне. И сега тия, които говорят, че пророчествата са замъкнали, езиците са замъкнали, пророчествата са престанали. Пишат книги по този въпрос.
но не пишат за знанието, че ще престане. Знаете ли защо не пишат? Защото може да ги помислим за неграмотни. Нали? А те са точно такива. Цитират този стих и казват, езиците са престанали, пророчествата са престанали, езиците са замълкнали. И сега аз питам тия хора, които са писали такива дебели книги, че езиците са замлъкнали и че пророчествата са престанали. В Откровението пише за двамата свидетели, които ще изобличат двамата пророци, които ще изобличат Антихрист. Е как като пророчеството е престанало, тия пророци ще изобличават Антихрист? Как ще стане тая работа? Не са замлъкнали, не са престанали. Ще престанат, казва апостол Павел, кога? Когато всичко стане явно. Когато дойде Исус, тогава дарбите спират. До там са дарби. До идването на Господ Исус. Но до тогава всички дарби и всички служения ще действат. Защото Святия Дух ги има всичките тия дарби и служения. За любовта също, да, тя е велика дарба. Вярата също е дарба. Надеждата също е дарба. Господът ти дава надежда в трудни, тежки моменти и така нататък. И всички тия дарби са дело на Святия Дух. И всяко едно проявление на мъдрост, знание, чудеса и царение, всичко това е дело на Святия Дух. Ние можем ли да го направим това? Нещо ние да направим. Да изцариме болен от рак, как ще стане? Как ще стане това да го изцариш? Ако не, Святия Дух, който идва, изпълва човека, посещава го, изгара раковите образования, бързва демона на рака и го праща в бездната, там да стои. Напуска тялото на болния. И така, молете се на Святия Дух. Молете се, святи души, благослови храната ми. Святия Дух иска да ни бъде, да ни бъде приятел, но апостол Павел казва, не оскърбявайте Святия Дух. Не го оскърбявайте с неверието си, не го оскърбявайте с когото сте запечатани. Как сме запечатани? Не знам. Но сме запечатени. Когато кръщават православната църква и миросват и това, който се кръщават, свещеникът казва, печат даром Духа Святаго. Печат даром Духа Святаго. Запечатва се преводното кръщение, че си от семейството на Господ Исус Христос. Там си, но както си запечатен, така можеш да се изтриеш, когато се откажеш или се отречеш от Господ Исус Христос, тогава можеш да отпаднеш, защото едни пастери в Баптистката църква ми казват, добре, брат Петре, и Тодор Живков е бил кръстен, и всички комунисти са били кръстени, те ще влезат и в небето, след като са били кръстени и са се отрекли от Господ Исус Христос. Ако до края на живота си държат на това отричане, няма да влезе. Но Бог им дава втори шанс. Той им дава втори шанс и им казва, господа комунисти, ето ви един мирен договор. Аз ви предлагам мир с небето. Вие сте били кръстени. Сега отречете се от комунизма, отречете се от окултизма, отречете се от лъжите на дявола, отречете се от окултните грехове и престъпления, изповядайте греховете си и аз отново ще ви възстановя вашето синовство. Когато са били кръстени, те са усиновени. Когато са се отрекли от Исус, Господ ги е изстрил. Защото Бог каза на Моисей. Моисей каза, Ели, спаси тоя народ, Ели ме изтри от книгата на живота.
Бог му отговори, ще изтрия от книгата си оня, който съгрешава против мен. Него ще изтрия. И тия, които са съгрешавали против Бога, атеисти, антихристи, са отрекли от Бога, имената им са изтрити от книгата на живота. Но сега им се дава шанс, втори шанс, да се покаят, да приемат мира, който Бог им предлага, да се помират с Бога, отново да ги запише в книгата на живота. И ние сме свидетели на такива хора. Отидахме пред един човек, който умира, атеист. Вярваш ли? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам. И ние почваме да му говорим. Трябва да повярваш това, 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 това. Искаш ли да сключиш мир с небето? Искам да се помира с небето. Айде повярни, това, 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 това. Повярва ли? Повярвах. Молиме се за него, усещаме присъствие и помазание. Надяваме се, че този човек ще бъде и царен. След два дни жена му се обажда. Брат Петре, мъжът ми почина. Какво стана? Започна да чете мирния договор. И тука ме има, и тука ме има, и започна да плаче. И плаче. Той е кораб, човек плаче и казва, тука ме има. Милост Господи. Милост Господи. И по едно време започна, вика, да пее. Нали, той е комунист атеист. И пее. Алилуя! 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 Усмихна се и така си отиде. Той човек е в небето. Защо? Защото прие предложението на Бога да сключи мир с Бог. Няма да стане иначе. Няма да стане. Трябва да се помириме с Бога. И всичко това го прави Святия Божий Дух. Той! Той работи в човека. Той настройва човека да приеме. Той настройва и води човека към покаяние, защото неговата задача е да се спасат всички човеци, но човеците не искат. Не може да се помогне на човек, който не иска да бъде спасен. Не иска да бъде, отива си и отива в ужас. И така, не можем да говорим днес и нощеска за Святия Божий Дух. Много неща могат да се говорят за делата на Святия Дух, за делата на деяния на апостолите. Четете там, пълно е с дела, които е извършил Святия Дух чрез апостоли. То и днес продължава да ги върши. Всичките тия божествени и царени. Един, не помня как се казва, че той е професор, пише, задават му въпрос. Тие вярвате ли в... той се занимава с лекуване на болни от рак. Вие вярвате ли в... там журналиста му казва не божествено, а... някаква друга дума употребява. В чудотворно изцерение от рак. Той казва, да, аз имам такива пациенти. Една пациентка, която беше болна от рак на гениталите и вече напреднала, там беше на химиотерапия. И аз си казах, че за... Нали, тя лекувана е в друга клиника, идва при мен и аз си казвам, трябва да ти кажа истината, на този етап нито химиотерапия, нито лъчетерапия, нищо не може да ти помогне. Нищо не може да ти помогне. И назначил някакво лечение, като учител, че просто да не я боли. И е казал, обади ми се след два месеца. И след два месеца тази жена идва жива и здрава, и съвършено здрава. Той знае, че това лекарство не може да иска. И пише, и казва. Журналиста го ви, какво направи? Ми казах и веднага да отиде на църква и да благодари на Бога. Да отиде на църква и да благодари на Бога. Защото, вика,
тук е станало нещо, някакви вика фактори, които са подействали в нейната имунна система и тя се е преборила и унищожила рака. И аз му пиша, докторе, фактора, който е царил вашата пациентка, се казва силата и действието на Святия Божий Дух. Повярвай го, лекувай болните, но също използвайте този фактор и ще видите големите резултати. Разбирате ли? Има лекари, които виждат, които знаят. Знаят, че са станали изцелени. Те са наясно. Обаче го дават на някакви фактори, които сега науката ще ги открие. И като ги открие, вече ще се лекува рака по-получливо. Няма нужда да ги открива науката. Те са дадени тук в тая Библия. И тя се казва, тия фактори се казват, силата на Святия Дух. Силата на Святия Дух. Тая сила лекува всяка болест и всяка немощ. И така, силата на Святия Дух е силата на църквата. Много църкви вече отпадат, защото занемариха силата на Святия Дух. Занемариха го и го подмениха. Подмениха молитвите на Святия Дух, подмениха молитви за кръщения, подмениха ги с танци, с плясканици, с подскачаници и силата на църквата намалява. Няма я тая сила. Трябва да се върнем обратно. Или както един пастир, съжалявам, че не си писал името, 1989 година е дошъл в България и е видял какво става и църква. И казва, евангелските български църкви са разюздани. Това е неговото мнение. 89-та. Сега да дойде да ги види отново. Вчера гледах. Али гледах едно събрание. Едно момиче толково пее нещо, пее и прави така. На вона. Оттатъка друго се кълча. Това какво е? Разюзданост. Разюзданост в църквата. Бог е в църквата. Ела Господи. Ела души свят. Но той ще дойде, ако те намери в това дередже. Какво ще стане с тебе? Ще изгориш. Ще изгориш. Много често го казва той количен. Бог е огън, Святия Дух е огън, ела души свят. И те намерим греха. Еми, какво трябва да правим? Да бягаме от греха. Бягай, бягай от греха. Но, пак ви казвам, научете се да призовавате Святия Дух. Научете се. Душе святи, благослови храната. Свикнете да си говорите със Святия Дух. Душе, наистина, Душе святи, освободи ме, Марио, освободи ме от лъжите на дявола. Дявола ме плаши. Ела, Святи Душе. Ела, Святи Душе. Ела, Святи Душе. Сега, по въпроса с кръщението със Святия Дух, искам да ви кажа, не се доверявайте на разни кръстнички. Защото съм свидетел, тук ли е брат Георги, той ще отиде. Свидетел съм на хора, които закъсаха, кръщават ги жени. Запомнете, запомнете това от мене. Кръстник, който кръщава със Святия Дух е само един, който е. Иоанн Кръстител казва кой. Исус е Тоя, който ще ви кръсти със Святия Дух. Няма други кръстници, разберете. Не се доверявайте на такива кръстници и кръстнички.
Защото много хора пострадат. Те мислят, че кръщават Святия Дух, а самите кръстници са натоварени и са обладани с най-различни духове и оня, когато го кръщават, почва да пищи, почва да го мъчат духове, почва да вижда лъжливи такива видения, да вижда, как се казва, тия... нощни лъжливи видения и заплахи. И после се молим за освобождаване, за очистване. И така, викайте към Господ Исус Христос. И не вярвайте сега на тия. Аз ги уважавам, много хубаво проповядва той американец. Го казва, Исус го нема на земята. И кой е на земята? Антихрист. Кой е на земята? Това не е верно. И ще дойдем със Святия Дух и с Отца и ще направим жилище в сърцето ми. Как ще стане? Не знам. Не знам как ще стане. Не знам. От Святия Дух е, може да се побере верно сърце, може да изпълва цялата Вселена. Той е Святия Дух. Той е най-добрият приятел на човека. Най-добрият. Така, ако имате въпроси, въпроси има много около Святия Дух, но по темата, Петдесетница, кръщението със Святия Дух, ние ще се молим, има няколко бележки. Има ли въпроси? Аз да. Кой къде? Да, аз ще бъдам през, защото ето тук рекламата. Трябва да бъдем добър. Аз съм Валики, ми се зареда. Добре дошъл. Добре за Валики. За си не е към тук никакво, но и как те работи? Казвай, ето към, ето. Аз послушах вашия съвет. Вие ми казахте, че трябва да взема Бога, независимо в коя църква. Какво ви казах? Че трябва да се че трябва да бъде кръстен, независимо... А кръсти ли се? Кръстих се. Е, така за стени, за можете да добре. Къде се кръсти? В Бършляница, в езерото Мазакарка. В езерото? Да, един пастир. Еми, добре, слава на Бога, добре, че направи, че се кръстил. Да, но дойде едно съмнение в мен, защото жената на пастира каза, че може да помазва. Какво не може? Каза, че може да помазва. Жената? Жената. Еми... И жената помазва ли? Не. Не ме е помазвала, но казва, че може да помазва. И доколко четох, това е ерес, която се проповядва в църквите. И искам да попитам дали това водно кръщение има ли такъв дух на ерес в мен, след като съм се кръстил? Ами има. Щом жената помазва, щом жената кръщава. Там имаше ли мъже? Не, жената не ме е кръстила. Двама мъже ме кръстиха ме. Е, да, ама тя помазва. Не, тя не е помазала. А не, не те, ама може да помазва. Еми това е ерес, не може да помаже. Може да помаже, ако ти си болен, майка ти, и вземе малко масло и те помаже в името на Отца, Сина и Святия Дух, но няма около тебе свещеник или пастир, няма мъж, тогава тя може. Но да почне тя да помазва наред, не е редно. Не е редно. Сега, тук става въпрос, защото и, нали, и мен ме обвинява, че аз нямам право. Да, нямал съм право да помазвам. Да ми росвам. Трябва държавна сигурност да определи кой има право да ми росвам. А на мене Господ ми каза за Цветанка от Цветанка Кализанова, иди я помажи, за да я цари. И аз отидах, помазах и тя оздравя. И след няколко дни ми викат, в първо реално Румен Никола, майор от държавна сигурност. Абе на тебе, кой ти е дал право да ми росва? Ти да не си владика. С
Само владиците имат право да ми росна. Кой ти даде право? И към Господ ми даде. Какъв Господ е, то нема Господ. Е, нема, ама има. Ето, помазах, я тя стана полно от рак на стомаха. Живя 5 години. Но мисълта ми е, кой веднага отиде и докладва Държавна сигурност, че Петър Велев е помазал една вол. Кой? Какви са тия? Какво? Верно ли е думите ми са? Мнозина ще ви предадат. Мнозина, не един предател. Мнозина ще ви предава. Ето, веднага е докладано, че Петър Велев, тая жена отървала, ама той я е помазал. И Владо, Румен, той и Владо се казва и Румен, и има няколко имена, и Борисов и така нататък. Кажи се ето. Искам да питам как става прещаването на Святия Дух. Чакай. Как става прещаването на Святия Дух? Как става кръщаване? На Святия Дух. Това е тайна. Ние говориме, че трябва да се молиме Господ Исус да ни бъде кръстника. Защото има много кръстници, които казват, брат Златан, казваш, почни да повтараш врата, прозорец и ще видиш как ще ти се обърха език. Врата, прозорец и се обърха език. Това не е кръщаване свято. Разбрахте ли ми какво? Той, който е кръстен със Святия Дух, трябва да изживее посещението на Святия Дух. Да изживее сила, която да го обгърне, да го изпълни. А това не може да стане, ако той не е очистен. А как ще се очисти човек? Чрез кръвта на Исус. Трябва да призове кръвта на Исус за очистване. Не може нищо друго да ни очисти. Сега брат Христо е написал там 10 неща, които могат да ни очистят. Той може да ви ги цитира. Брат Христо, ако ги знаеш, дето си ги писал. Цитирай, кои неща ни очиства? Какво може да ни очисти? Той го има тук. Тия неща могат да ни очистят и ние трябва да го правим. Молитва. Слово Божие. Нали, какво трябва да направим? Защото хващат един човек от улицата, той не е очистен, той не са му простени греховете, той не е новороден. И му викат, викай сега кръвта. И той вика, вика и се оплете. И е тук, идват после обладани и се чудиме какво да ги правим. А те не са повярвани, те не са покаяни, те не са новородени, те не са готови за кръщение със Святия. 3 години апостолите ходиха с Исус и беха готови за това кръщение. Както и водното кръщение. Той не вярва в Бога. Некой му каза, оди да се кръсти, ще нема проблем. А той, питаш го, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Ами не знам. Е, защо се кръщаваш, като не знаеш? Ами, ти трябва да знаеш какво правиш. Защо се кръщаваш? Че ти, братка, това е тук. Аз не съм ги написал, аз съм издавал само стихове. Ама нищо, извадил си ги, бе. Дай да чуе народа, бе. Чрез изповед греховете. 1 Йоанна 1.9. Ако изповядваме греховете, той е верен и правен да ни прости грехове и да ни очисти от всяка неправда. Той. Какво трябва да направи? Мирният договор. Греховете. Отричам се от брачки, гледачки, баячки. А някои продължават да викат духове и в същото време искат кръщение и Святия Дух. Или вършат някакви други мерзости и искат кръщение. Продължавай, по-натам. Чрез Словото, Ефесяни 5.26, за да я освети, като я е очистил с водно умиване чрез Словото. Словото, което ви говорих, Словото, което ви... Вие сте чисти чрез Словото. Разбрахте ли ми какво се греши? Взима се един атеист и му викат, викай се. А той нито очисти, нито е кръстена вода, нито е викат готов. Той каже една дума и вика получи белек език. Нема в Библията такава дума белек език. Да се разберем. Това е в Божия църква се проповядва и това не е верно. Няма такъв белек език. Една дума. Една дума и от той има белек. Говори, говори.
Ама не мога. Е, как не може? Ами, казаха ми, тук дойде една сестра, казаха ми да викам кръсте, просте, кръвта, кръвта, кръсте, просте и нищо не става. И после една сестра ми каза, каза няколко думи, о, няколко думи, повтори ги, и аз ги повторя. Слава на Бога, Бог е кръсти. Викам, аз сега ги повтори. Не мога, не знае. Той, който е получил дар да говори на един, той може да говори където и да го на... където и да е. Той има тая дарба да говори този език. Той не може така дадена му е дарба, а не мога. Е, как не може? Ама аз имам дар, аз имам белег. Къде ти е белега? Белега е говорене на език, на непознат език, език, който ти не знаеш, който не си учил. Той език ти се дава за белег, че Святия Дух ти дава дарба да говориш език. Давай натам. Чрез кръвта на Исуса Христа. Кръвта на Исус. Няма друго средство. Първо Йоанново 1.7. Първо Йоанново 1. Кръвта на Исус. Тук има много хора, ще пострадат и страдат. И затова ме е страх да говорим и по тия теми. Защото те са наежени и настроени против кръвта на Исус. И не си дават сметка какво правят. Един ден на халите, минавам по халите и там един пастир събрал хората от Баптистската църква. Пастир ги е бил или сега сина му е пастир, ако не се лъжа. Той може да чуе, че става дума за баща му, имена няма да казва. И той казва, ересятите, когато се молят и казват, умини с кръвта си, Господи, умини с кръвта си, кръвта, тогава вика, те се кръщават, вика, с нечисти духове. И техните духове почват, вика, да се бият. И аз не му направих забележка. Минах по край него и си забих. Призовават кръвта на Исус и се кръщават с нечисти духове. Знаете ли какво казва? Който поиска от Отца риба, Отец му дава змия. Който поиска хляб, Отец му дава камък. Който поиска яйце, Отец му дава скорпия. Това обяснява този човек. И аз си отидах да не се разправя. Беше късно вечерта. Прибирам се и чувам. Този човек похули Святия Дух. Като нарече кръвта на Исус нечиста. Той не каза, че кръвта на Исус е нечиста, но каза, че ония, които призовават кръвта на Исус, се кръстават нечисти духа. Който е най също? Призоваваш кръвта, кръвта на Исус да ме очисти, очисти ме с кръвта си, Господи, и се кръставаш нечисти. Това е абсолютна лъжа. Този човек ще бъде наказан. Минаха няколко дни и този човек падна от покрива и загина. Нещо го правил там на покриве, пада и си отиде. Разбирате ли? Защото много знаят хора. Много знаят. Те всичко знаят. А по-добре такива моменти да кажеш не знам. Ако сестрата пита, как става? Как става? Кой кръщава? Исус Христос кръщава. Не мога аз да кръщавам. Петър Велик не кръщава. И затова ти казвам, ако те лъже некоя жена, че ще те кръсти, направо я изгони от дома. Тя не може да те кръсти. Исус Христос кръщава със Святия Дух. Защото обикалят такива кръстници и нема го, нема да казвам името. Една сестра, я вика там една сестра от Божия църква, като бехме в дружба. И събрали се там и викат за кръщение Святия Дух. Викат, викат, викат и идва един дух и почва да й говори. Сега аз съм Божия дух, аз ще те ръковода, сега ще направя много богата, да ви прощава брата, защото го давам като пример за майка му, но нямам нищо против нея, слава на Бога, Бог ме освободи. Служи сега в един чувал 300 лева, кажи ги на гардероба, сутрита чувала ще бъде пълен с пари. Става сестрата сутринта, отпара чувала, само 300 лева. И казва,
Ама как? Святия Дух не може да лъже. А, не вика, аз ги напълних. Чувала го напълних, ама дявола ги отказвали. И продължава. И ние се молиме, сега слава на Бога, става тази добре. Тая жена ги събира от дома им и ги кръщава жена. Ето как ги кръщава. Вижте какъв дух има в нея. И тя доведе дъщеря си да се молиме, беше родила. И аз казвам, да представи детето пред там в дружба, някой може да си спомняте. И аз се питам, тази майка, къде е бащата на детето? Еми ние не знаеме кой е бащата ми. Ние не знаеме кой е бащата. И тая жена ги кръщава със Святия Дух. Вие разбирате ли какво става? Какъв трябва? Какви трябва да бъдат тия, които са около вас? Чисти, осветени. Не може да живеят мърсотията и в греха и айде и Святия Дух ги кръщава. Продължавай да чути. Да почита сиха само. Кръвта на Исус. Запомнете. Но ако ходим светлината, както е Той светлината, имаме общение един с друг и кръвта на Сина Му Исуса Христа ни очиства от всеки грях. Кога ни очиства? Когато ходим в светлината. Ако ходим в тъмнината и ходим при брачките и гледачките, кръвта Му не ни очиства. Кръвта Му ще бъде за наказание. Защото ще дойде като огън върху. Затова е този мирен договор. Да се отречем, да се изповядаме, да тръгнем в истина, да не вървим в греха. Тогава ни очиства, ако ходим в светлината. Кой ходи в светлината? Оня, който обича брата. Който мрази брат си е в тъмнина, защото тъмнината е застъпила очите му и той не знае къде отива. И това, който мрази братята, мрази християните, от тая или оная деноминация, той е в тъмнина. И той ще се моли и ще каже, Святи Душе, ела в живота ми, изпълни ме, кръсти ме, за да мога да мразя повече моите братя от еди коя си църквата. Не може да ходим в омразата и Святия Дух да дойде. Няма да дойде. Няма, той е много чувствителен. Той е като гълъб. Той не е гълъб, но е символ като гълъб, че гълъб е кротък, но е много чувствителен. Много лесно може да хвъркне и да ни достави. По-натам. Деяние 15.9. Чрез вяра в Господа Исуса Христа и не направи никаква разлика между нас и тях, като очисти сърцата им чрез вяра. С вяра. Дома на Корнили. Като очисти сърцата им с вяра. Не може да идваме пред Бога, без да вярваме, че Бог е сътворил Вселената, да вярваме, както тя Петка ще ми чуе, тя ни слуша, като нейния съпруг, нали, Бог да го прости, той си завина. Той е християнин, вика, много вярва. Обаче вярва в учението на Дарвин, че нали, така сме произлезли от мъмо. И какво много вярва? Ако не вярваме в първата глава на битие, на там вярата не е суетна. Ние трябва да вярваме, че Бог е Твореца на Вселената. Бог е сътворил Вселената. По-натам. 1 Иоанн 3.3. Чрез надежда в Господа Исуса Христа. И всеки, който има тая надежда на Него, очиства себе си, както е Той чист. Тая надежда в Исуса Христа ни очиства също. Но само с надежда не може да стане. Нали, само с надежда. Ние се надяваме, всички християни се надяваме, че в съдния ден ще бъдем помилвани. Католици, православни, протестанти, надяваме. Но ако не изповядаме греховете, но ако не призовем кръвта на Исус, но ако не изпълним и другите неща, само с надежда няма да влезем в небето. Давай натам. От Господа Исуса Христа. Лука 5.13а. Той простя ръка и се допря до него и рече, искам, бъди очистен, и на часа проказата го остави. Тит 2.14. Който даде себе си за нас, за да ни изкупи от всяко беззаконие и очисти за себе си люди за свое притежание, ревностни за добри дела.
Тук е малко общо. Ами, вижте, всичко това ни показва, насочва към вярата в Исус Христос. Да вярваме, че на Голгота, на кръста, Той е платил за нашите цене. Неговата кръв е пролята като жертвен агнец, нали? Като жертвен агнец. Стария завет, за да ти се простат греховете, какво трябваше да стане? Трябваше да се заколи едно агне, или козле, или теле, или най-петните гълъб, или горгулици. То две гълъбчета или две горгулици. И да се пролее кръв. И прощаването на греховете не може да стане без проливане на кръв. Не може да стане. И затова ние говорим, че най-важното е кръвта на Исус. Тая кръв на Исус се очиства от всички грехове. Вече в Новия Завет няма кръв на телци, няма кръв на козли, на ярете и така нататък. Само кръвта на Исус. Тя ни очиства от греховете. С това поръсване и ние получаваме чрез кръвта на Исус прошка на греховете. Всичко друго е необходимо. И вярата, и да се направи, защото не можеш един еврей да му се очиства с греховете, ако той не вярваше в Бога. Той нямаше да отиде да принесе жертва. Той нямаше да принесе нито агне, нито гълъбче, нито горголица. И той отива с вяра. Тия неща всичко се събира и се стига до жертвата. И това е жертвата на Господ Исус Христос на Голгота. Това ни прощава, това ни очиства от греховете. Живи, брат. Йоанна 15:2. Чрез почистване на това, което да дава повече плод. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва и всяка, що дава плод, почиста я, за да дава повече плод. Това не е свързано с кръщението със Святия Дух. Това е нещо друго. Това е християните, които стоят в вярата, които искат да служат на Бога, които принасят под Господ, ги очиства и ги подготвя. Ония, които си свиркат, ядат и пият и вършат беззакония, ще дойде време, когато ще ги отрежат. За съжаление, сънувах сън, че отивам, минавам по край едно лозе, и там отрезани много пръчки. Много пръчки от лозицата и натрупани на пътя. И аз като ги видях там и колите минават през тия пръчки. И аз питам, Господи, какви са тия пръчки? Това са младежите по църквите, които не дават плод, а живеят в грях. Господ ще ги отреже и ще ги хвърли на пътищата да ги тъпчат. И ние знаем за такива младежи, които попаднаха и ги тъпчат бесовете и демоните, защото си вършеха грехове, е така и си мислеха, че Господ ще ги търпи вечно. Нема да ги търпи. Ние сме свидетели на такива хора, които закъсаха. Ще бъдат отрезани и хвърлени. Какво правят? Нито сеят, нито женат, само танцуват и пеят. Няма да стане само станци. Няма да стане. Трябва да изповядат, че са християни, да кажат, аз съм християнин. Ако се страхуват или се срамуват, и Господ ще се засрами от тях. Но това няма да стане веднага. Господ дава шанс, Господ ги пази. Кажи, брат ми. 1 Петро 1:22, чрез покорство на истината. Понеже сте очистили душите си, като са се покорили на истината, която докарва до лицемерно братолюбие, обичате се един друг горещо от сърце. Също тия две-три сочат към Исус. Това не са за кръщение святия. Това е по принцип да се очистиме от греховете. Нали? Това са тия неща ни очистват. Запомнете, кръвта най-важно. Вяра. Без вяра няма да стане. Трябва да вярваш, че защото така казва Господ. Ако някой от вас, неговия син му поиска
хляб, камък ли ще му? Ако му поиска риба, змия ли ще му? Ако му поиска яйце, скорпия ли ще му? Вие, които сте зли, знаете да давате добри давания на децата си, на чадата. Колко повече Святия Дух ще даде, това колко повече Отец ще даде Святия Дух на ония, кои? Които му искат. Които не искат, няма да има. Ами ако иска Господ да ми даде Святия Дух, ако иска да ми даде дарба, ако иска. Ами ако иска, ама ти трябва да поискаш. Ти трябва да поискаш. Нема да ти даде нищо. Ако иска Господ, мен ме е страх. Е, щом те е страх, нема да стане. Нема да стане. Кажи, брат. Накратко, брат Петре, примерно един проповедник, Бог го поставил на вона, човекът проповядва, стреми се да проповядва по слово, да. Слушат го, Бог, Господ му дал дарби, некои друга дарба, според както такова, дарбите действат чрез него, ти казва, че не е задължено на проповедника се дава вярата, но него е дадено. И обаче по една и друга причина, този човек допуска грях, да речем лъже свидетелство. Не го е изповядвал, ама лъже свидетелство и си продължава да проповядва. Какво става с Светия Дух и дарбите? Когато този човек започне да лъже свидетелство, Святия Дух се оттегли от него. Дарбите обаче си остават. Езиците си остават. Дарбата си остава. Той може да върши чудеса. Той може да се моли да изцелее на болни и болните може да оздраве. Но, когато той закъса и се разболее, ако той не изповяда греха си, лъже свидетелство, той няма да получи изцеление. Аз съм свидетел на такъв случай. Нали, нас е страх, когато Бог се употребява. Нали, за съжаление, тя се разболя мъжа и тя се разболяха от една и съща болест. На крака това, бюргер ли се казва? Бюргер. И тя казва, мъжа ми не вярва. Викам, чакай да отидем да поговорим с него. Защо не вярва? Защото вика, на велик ден ми носи тук козунаци и яйца. А, това не значи, че не вярва. Я да поговорим с него. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярва. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярва. Вярваш ли, че е умрял за твоите грехове? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че се възнесе на небесата? Вярвам. Вярваш ли, че ще дойде втори път да съди живи и мъртви? Вярвам. Е как? Жена му вика, той не вярва, защото ми носи козунаците. Молихме се за него и Бог го изцели. Молихме се за тая ревност на сестра от Божия църква и отрезаха и кръха. И знаете ли какво? Стана. След като я отрезаха кръка, тя казва, брат ми се съдеше с едни хора и аз бех свидетел. И съдята дойде и каза, донесете ми една Библия. И каза, сложи сега ръката си на Библията. И аз сложих ръката. Това, което каза, истина ли? Истина. А и си излъгах. И попитах съдята, защо не караш другите да си сложат ръцете и да ги питаш? Защото другите са антихристи. Ти си християнка. И затова знам, че теб те е страх от Бога и ще кажеш истина. Ония комунисти да си сложат ръцете на Библията, те си лъжат, бег да им мигне окото. Но ти си християнка. А тя излъгла. И отрезаха кръка. Ако беше казала преди, че е лъжа свидетелство и нейния крах ще доведи царя. Сега е с един крах. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Не може да вършим смъртни грехове и след това да си караме така, айде, давай да върви. Не може. Трябва да изповядаме греха си. Извършил си блудство, прелюбодеяние, кражба, лъже свидетелство. Изповядваш го, бе, изповядваш го и се спасяваш.
Изповядваш го и се спасяваш. Ето казвам. От тия една жена се молиме болно от рак. И тя казвам. Изневерявала съм на мъжа си. Молиме си и Бог е цари. Отиваме при друга жена. Изневерявали на мъжа си? Не съм. Молиме се, лошей си се стави. Преди да умре, казва на една страна. Изневерявала съм, ама на Петър Веле го излагат. Ей, като го излагат, какво стана? Умре. Какво стана къде? Мен какво ме интересува? Изневерявала си, ей, какво като си изнава? Колко? Ванга казва, че 90% от жените изневеряват на мъжете си в България. Не знам дали е верно, но тя казва, че е така. Мъжете са вика по-глупави, те около 60% изневеряват, другите не изневеряват. По-глупави ми. Не вярвам, че 90% изневеряват, това на Ванга не и вярвам. Но какво е това? Казваш го и живееш. Казваш го и живееш, това е. Лъжеш и умираш. Лъжеш и умираш. Не може Святия Дух да ни изцелява, ние лъжеме и Той да ни изцелява. Не става. Той иска изповед. Изповяда, аз съм свидетел на такива и мъже, и жени. Изневерил съм. Но слава на Бога има и такива, и мъже, и жени. Не, никога не съм му изневерил. Не съм и помислил да му изневеря. Или мъже. Не съм и помислил да му... Ето аз чух, че някой, не съм го чул, но някой и каза, че Илия Миланов е казал, питали се, изневерил ли си на жената, той е казал, никога не съм помислил да изневера на жената. Не съм помислил. Знаете ли какво означава? Непорочен. Това е непорочен. А не минал 20 жени и непорочен. И как ще е непорочен? Минал през ръцете от 20 жени и вика, той е непорочен. Не може да е непорочен. Мъж на една жена, който не си е помислил да я изневери. И затова Бог го употребява. Това е истина. Добре, ето ги тук бележките, ще ги прочетеме. Така че преди да бъдете кръстени със Святия Дух, трябва да бъдете новородени. Да имате усещането, че когато изповядате греховете си пред Бога и казвате, Господи, прости ми тоя, и той, и той, и той е грех, прости ми тия грехове. И ако нещо, което мисля, че не е грех, но е грех в твоите очи, прости ми и тоя грех и ще усетите Божието помазание. Господ ще ви изпълни с сила и вие ще разберете, че Бог ви дава белег, че са ви простени греховете. Бог ви дава белег, че са ви простени греховете. Не е само аз, моите грехове са простени, ама дали са простени? Кажи страва. Да, тук е това момче, където беше. Да. Ти говориш с нас, но ми е неудобно, когато той не питаше мен и страбания. И излезе, че то си му лечи да е в моите очи, че е хомосексуалист, си му чови мамата. Ама не те чувам се. Можете си 25 години. Значи тези двама са тук гърдете. Нали седеше там? Да, видехме го, отиди си. И той е казал на сестра Ваня, че е хомосексуалист. Е, какво като това? Не, не, ако е, какво да го прави? Той иска ли да бъде освободен? Не ми искал, казвам, на страване, че искал да се връща в света нещо от това. Ама той търси начин да се спасява. Добре, тръгнал е да се кръщава. Ходили преди свещеник, той ми се обади по телефона и каза, че свещеника му казал, трябва да си намериш кръстници, мъж и жена. Вика, не мога да намеря. По телефона ми се обади, оде. Не мога да намеря. Сега се е кръстил. Търси спасение. Може да е хомосексуалист и Бог да го освободи от този демон. Това е содомски демон. Бяс. Това е истина. Аз съм свидетел на освободени такива хора, хомосексуалисти. Една сутрин, поне става дума,
Една сутен идва един брат Цецо Павло и казва, брат Петре, един брат иска да се му убие. Моля, тичай, то 5 часа. И ние тичаме, тъмно още, и лукавия ме удари през краката, и аз паднах и си чупих това пръщи. Но викам, отиваме. Дяволе, нема да се върнем, да го оставим да се му убие. Земал един е толкова голем нос, служил го на корема, легнал по корем. Не мога да живея, самоубия, не мога да живея, самоубия. Вика му, брат Цечо, излез навънка. Ама той може да посегне на тебе. Абе, нема да посегне. Излез навънка, защото искам да го питам нещо. Да знам защо, той пред теб ще се срамува и нема да го кажа. Кажи какво има. Казармата ме изнасилиха и от тогава ме въртат такива хомосексуални бесове. Не мога да се освобода. По-добре е да умра. Бог ще те освободи. Нема да ме освободи. Аз съм се молил. Ще те освободи. Дай ми ножа. Не, ще се молил. Дай ми ножа, момче. Аз му замах ножа, сложих го на буфет и викам, ставай, легни там на леглото по гръб. Той легна по гръб. И аз застанах над него и то нема нищо, но аз му казвам, хомосексуален демон, веднага, в името на Исус, напусни този човек, излез и той изкрещава долу. Ооо, изпиште, какво бе? Изрита ме вика в корема и в тестиците. Ма такива ритници, вика, тук ще да умра. Викам, радвай се, отиди си. Радвай се, отиди си. И това беше, и аз се прибрах. След един месец го видях в една домашна група. Излезнахме и тръгнахме по Витушка и аз го питам. Какво става? Атакуват ли те ония бесове? Край. До тук е. Изобщо не ме интересува. Ожени си. Има дъщеря. И тя вече е голяма сила. Ожени се, освободен. Обажда ми се по телефона. От Лондон. Един човек е казал, редовно слушам вашите предавания. Вашите там служби, но аз имам проблем. Аз съм такъв. Имам мирния договор. Чета го. Отричам се. Отричам се. Айде да се молим по скайпа. Отричам се по мирния договор. Молим се по скайпа. И по телефона, нали, по скайпа, заповядам на тия первезни, хомосексуални бесове да напуснат името. Да напуснат живота, да напуснат тялото, духа и душата. Той човек се обади след около един месец и каза, от време на време получавам някакво такова сексуално, някаква сексуална мисъл такава, но веднага реагирам. В името на Исус махи се от мен. И тогава, вика, сънувах сън. Сънувам сън, че си хода по улиците. И един гол мъж идва срещу мене и аз му казвам, в името на Исус махи се. И той се връща. Пак сънува. В името на Исус махай се. И той се качи на трамвай. Край. Немам, вика, ще дойда в България да се видиме. Той човек каза, че нали, той ни слуша, че е директор на търговска верига. И е имал такъв демон. Вие разбирате ли, че това са демони? И че това е лъжа, което се говори, те са афисират, така са били раждани. Абсолютна лъжа. Тие в
Содом и Гоморда не би така да са се родили. Та не са се родили така. А е обвинение срещу Господа. И сега лъжат, лъжат враговете и казват. Това става, защото мъжете се въздържат от сексуален живот. И това става между монасите, между католически свещеници. Един католически свещеник е разкрит. А знаете ли колко са в народно събрание? А знаете ли колко са в България и с управление? А за тях се пази пълно мълчание. Но когато е свещеник, ще го оплюват, за да може целият свят да каже, ето бе, ето ги там, монасите и свещеници. Всеки човек може да попадне под такъв демон, под такива атаки. Но имаме Господ, който е по-силен и той може да даде. Но има една заблуда, една лъжа, която се проповядва между хората и между християните, че ако искаш дъщеря ти да не стане лесбийка, като стане на 12 години и намери любовник, приятел. Ако искаш сина ти да не стане, като стане на 13 години, му намери приятел. И ние отиваме при Валя, Валя в Лион. И тя като почна да гърми там на френски, аз не знам, кара се с една жена, изгоня от нея. Викам, какво става? Вика, аз имам трима синове и дъщеря е станала на 12 години. Може, имала сексуални невъзможности, как беше? Потребности. А дъщеря е имала сексуални потребности, ако може един от синовете и да я удовлетвори сексуалните, и тая ги подгони, там я изгони. Вие разбирате ли какво става? Майките водят дъщерите и казват, иначе той ще стане обратен. Нема да стане иначе. Той ще се насити на разврат и тогава ще стане обратно. Той ще се насити на секс и тогава става обратно. Нали, тогава става, а не когато, нали, когато е такъв, как се казва? Това ще данък на теории. Това са техни теории, за да могат да развръщават народ. И ги учат още от манички децата да се целуват. Некво списание некои ми даде, две момченца, гони до кръста и се целуват. Викам, какво е това? В църквите го разпространяват. А как той е Бог-лук, ще се разпространява по църква? Кой го разпространя? Антихристите. Това може ли да го разпространи патриарха на България или некой християнин, който е? За съжаление, афишират ги с една единствена задача да развратят църквата. Няма задача. Няма. Господ е казал. Портите адови няма да наделеят над църквата. Така че може много да сме грешни, но затова е дошъл Исус за греховете. Затова е дошъл. Да се помолим за Светозар и Кристиян, за Красимира, Доротея, Бог да ги благослови в учението, да ходят редовно на църква и да ги пази от зло. Амин. За Розали и Криси, защита на дома им, скорошно възстановяване на Розалия и свобода на Криси. Има стари, не, то така, стари такива болешки, ошипяване, шипове, да. И някакъв смачкан прешлен. А, добре. Може ли да кажа за мен известен така публично да чуе? Или да боли се?
И искам да благодаря на моя Бог за милостта му към мен. Кажи. Нали, тук за мене се молиха няколко пъти, за гръбнака беше. Да. И много добре, просто и лекота, и много добре се почувства. И можех вече да се качвам и на тролей, ако си спомнят, да, казах. Така. И след това, понеже за работа се молихме, и се отворя на работа, която сестри от църква ми помогнаха там. И беше хубаво място с добра заплата, всичко. Но ставаше въпрос за камериерска работа. И, но така се случи, аз не знаех това, че имаше високи стълби. Къща с високи стълби. И така стана, че пък коленете ме заболяха. Затова... Ами колената, ще молим и за колената. Да, добре. Но и молбата ми е така за подходяща работа. За, да, защото, да, така да не е толкова натоварено. Добре. Някак си така се случва, че... Господ ще промисли. Не мога да се намеря място. Ще седнеш на първия ред да се молим. Сега ли? Не, седни като се молим и след това за теб ще молим. Искам да благодаря на моя Бог за милостта му към мен. Сънувах се, че паднах пред асансьора с багажа да ме запази. А спънах се и паднах пред асансьора с багажа. Бог ме опази. Имах само леко нараняване на ръката. Благодаря, че не си изчупих ръка. Колената или главата. Слава на името му, ваша сестра. Амин. Молитвени нужди за Василка, спасително покаяние и целение от тумор на бъбрека. Петя от Стара Загора и целение от смачкани прещени, болки в краката и колената. Амин. Също за теб, за краката се молим. Да се помолим и за Теодор, за изцеление на сливиците и нощно изпускане. Амин. Да не би да настива това момче. Сестра Здравка, моли да се помолим за нея, за изцеление на сърце, кости и всичко, цялото и тяло. Сестра Здравка, тук от Божурище. Подкрепете ни в молитва за дете Роси и Иван, Донка и Николай, Михаела и Иво. Амин. Родителите на моя съпруг Мартин искат да ни разделят. Чакаме дете. Подкрепете ни молитва. Ей, тия родители, тя бреме не и ще ги разделят. Къде са тръгнали тия родители? Дават ли сметки какво правят? Моята съпруга Ана има рани на петите, които не могат да се затворят и не се повлияват от лекарства. Александър, амин, че се молим и за тази жена. Една година бях в Димитровград и там имаше една ромска църква в Млада гвардия, квартал Млада гвардия. И ние отиваме с пастира там, брат Иван, от 50-та църква, Майбоди. И казва, брат Петре, аз ще те заведа и ще кажа къде е вратата, но аз тия роми не мога да ги понасям. И ще избегам. И тъмън ми показва вратата и един роми зад него. О, брат Иване, заповядай, ти и той няма никъде. Влезна вътре, а те точно се молят. Църква се е един така салон, може би колко тука. Старите хора са насядали по стените така с на столове. Пред тек децата са насядали на земята. И една пастира е на средата, а една сестра слабичка
разказва видението. И ние влизаме и те, влизаме двамата и тя казва. Тя казала видението и той кара, повтори сега видението. Виждам, че влизат двама мъже. Първият носи една погача, а вторият носи с Оливия. И той каза, аз бех първият. Брат Петър ще ни послужи със словото, а брат Иван ще ни помаже. И после като излезнах, брат Иван, къде не мога ги помазат, всичките трябваше вика да ги помазат. За да може да ги обикнеш. Излизаме от там и пътуваме в рейса и една майка се обажда, една жена, защото аз бех ходил в Димитровград няколко пъти. Брат Петре, то беше много отдавна, аз бех младеж. Брат Петре, ама много съм те харесала за зет. Само кажи, аз ще кажа на дъщеря ми да се разведе и да се ожени за теб. Тя вика, много ме слуша. И брат Наско беше с мен и се удари по... Боже, Боже, тия майки, тия жени. Ма как ще кажеш на жен? Дъщеря се се разведе. Е, какво толкова? Вика, ще го зареже толкова. Да го зареже, той да се ожени за брат Петър. Сега и тая сега иска да ги разведе. Абе, къде отивате, бе, хора? Къде отивате? Господ ще ви дири сметка утре. Ние, Николина, Виктория, Иванка, Дафинка, Ралица, аз, Петя, сме с рак на дебелото черво. Ле-ле! Вярваме в Господ Исус Христос. Подкрепете ни в молитва за изцеление. Амин. Ще се молиме. Николина, Виктория, Иванка, Дафинка, Ралица, трябва да поговорим. Трябва да изповядате, за да бъдете болни от рак. Има смъртни грехове. Трябва да изповядате греховете си. Изневерихте ли на мъжете си? Изневерихте ли Дафинка на мъжете си? Казваш, изневерих и въздървяваш. Лъжеш и умираш. Това е истина. Това е. Това е. Обади ми се вчера с нощи един брат. Жена му е сънувала, че той е изневерил. И той, обаче той ме пита предварително. Вика, бе, брат Петър, изневерих на жена си да й кажа. А викам, що ще й казва сега да се изкарате и да си развалите сами. Мълчи си, трай си, ама обещай пред Бога повече, няма да поглеждаш към друга жена. И жена му сънувала сън. И в съне и се каза, мъжът ти, ти изневери. Закълни го да каже истината. И той ви пита, от Бога ли е този сън? А викам, не знам. И викам, ти какво направи? Еми, вика, признах си. Тя се ядоса, ти ли, да ми изневеряваш, аз няма те погледна. Ама жено, прости ми, съблазниха ме, тая ме съблазних, какво да правя сега? Прощавай ми накрая. Добре, айде ще ти проста. Айде ще ти проста. И така, и се помирава. По-добре, не казвай. Ама ако Господ каже, и сега той ме пита, от Бога ли е бил нейният сън или от дявол? Викам, щом не сте се развели, не сте се сбили, значи не е от дявол. Той дявол и дявол да го е направил, той Святия Дух ще го направи заради, за ти са пази семейство. Нали? Други случаи. Влизам, вика, мъжа ми, бутам ключа, той заключил, обаче е сложил ключа вертикално. Бутам и чувам, пум, падна. Отварям, влизам вътре, мъжа ви с една ученичка в легло. Е, сега какво да те правя? Еми, не знам, прави какво искаш. Това е положение. И тя реве, дойде, дома реве, какво да го правя? Имаш право да го изгониш и да го напуснеш. Освен по прелюбодеяние, Исус разрешава. Що ми има прелюбодеяние, разрешава. Но по-голямото е да му простиш.
Опитай се да му простиш. Имате две деца, прекрасни момченца. Тия деца, те си обичат и баща си, те си обичат и майка си. Колко и грешни да са, те са и баща и майка. А сега ще ги разделите и ще ги разстроите. И тя му прости. И след известно време ги виждам там в НДК, двамата водят децата, отиват на църква. По-голямото е да му простиш, но имаш право. Имаш право да го напуснеш, щом има такова нещо. Така че кажете на тия мили сестри, която може да дойде тук да се молиме, или там Виолета по мирния договор да се отричат и ще ги питаш директно. Николина, изневери ли на мъжа? Ако каже да, айде да се молим Бог да ти прости. Това е греха на... Това оттам идва рака, от изневерни. И те пет пари не дават. Пет пари не дават хората и си казват, ами Дънов казва разнообразие в любовта. Ами тази разнообразие в любовта. Разнообразие в любовта. Аз това чух, това казвам. Всеки, който счита блудството и прелюбодеянието за нищо, има пред себе си отворени вратите на ада. Има пред себе си отворени вратите на ада. Като счита, че това е нищо. Друго е да паднеш, да изневериш на мъжа ти или жена ти, да се покаеш, а друго е да си кажеш, ай, това е нищо. И това е нищо и ще се намериш в ада. Това е истина. Това чувам, това казвам. Добре. Други нужди. Има някой да прослави Бога. Молиме се. Ние скоро чухме за една сестра, беше и царена, не помня къде беше, от рак на дебелото черво. Покаяла се, вика към Бога, и Господ е изцелял. А ако не се лъжа, това е Парижка от Видин. Нали, попада и мирния договор, изклада се по мирния договор, моли се и оздравява. Това прави Господ. Той си защищава авторитета на думите си. Това е рема, говорящо слово. Който приеме този мирен договор от сърце, от сърце, неформално и се старае да го изпълни, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Кажете на тия сестри, че Господ ще ги изцели от рака. Сестра Цецке, добре ли си? Аз се само искам. Имаш ли проблеми пак? Искам, не, благодаря на Бога. Благодаря на Бога и за това, че миналата седмица ме заболяха много силно ребрата. Ходих на лекар, той лекар не може да те болят явно и така на така, ама много силно, че не мога да се докосна и като мъртъм и като се моля. И вече благодаря на Бога, че го няма. Как го направи, който казаха, че е невралгия да си бъде. Ама той е дух, той е дух. Ти си отиде и трима души казаха, че той е дух и атакува тех. Али? Те казаха, че е невралгия на снимка. А понеделник, трима души казаха, той е демон и атакува нас. Това е демон беше в теб. Той е напуснал и се чуди къде да отиде. Кого атакува? Той е който не вярва. Той е който си мисли, а Цецка се прави на болна или нещо такова. И тогава Бог допуска да види дали Цецка се прави на болна. Разбирате ли? Затова като се молиме за някой болен, иска Господ да какво? Милост. Да бъдем милостиви към болните. Добре, кажи Цецка. Искам да кажа и за... Ама ела тук, че аз не чувам. А пък брат Христо иска да бъде записан. Искам да кажа и за това в понеделник, където се молихме, нали аз вярвам, че това, което ти се даде, че е от Бога. За изцеление, тук, където се даде на Антонио, че пълзи по земята рак. Понеделник точно кара. Да, да, да. Ей, рака беше смачкан. Да, а благодаря на Бога, искам
тя ги чести и казвам... А, тия жени, да. Най-ясно още ми ги даде Весела. Кой? Весела. Весела? Весела ми ги даде, да ги даде. Еми, Весела да ги докарат тук да си изпадат греховете. Е, голям бе, да е да ги даде. Да, да, да. Нема бе, ние се молим за всеки човек, който е болен от рака, но то не става така. Те трябва да повярват по мирния договор, да се покаят и Бог ще ги изцели. Ето виждаме хората, че хората получават изцеление. Добре. Те се молиме, аз само ще ги прочета. Иван болен от диабет, Велислав 39 градуса температура, Албена храносмилателна система, Елвира не могат да открият диагнозата, Петър, нейния съпруг, Даниел, освобождаване от алкохола, Петка, пълно изцерение, главоболие, защита и равновесието. Господ да опази равновесието, защото тя кара кола да не стане нещо. Розали и Кристина, за прещаните, за ребрата, Петя да повярва, а Димчо, Свилен и Евгений много ги тероризират и ги тормозат в работата. Ето с нощи дойдоха в 10 часа, значи работа по 16 часа. Е, това е верно плащат им. Ама, това е хитрост на лукавия. Та не може да дойде на църква, ще му плащат 2000 лева и той работи по 16 часа, ще работи един, втори, трети месец и после. И после тия пари, дето ги е натрупал, ще ги дават за лекарство. Ще ги дават за лекарство. До 8 часа в работен ден са се борили хората, сега тия работодатели не знаят какво правят. Продължаваме да се молим и за Цецка, Васил, за Антуанет, и за семейството на Иво, за Юлиан и родствениците му, за Йоанна и нейния проблем за работата, Господ да разреши. Проблема е много сериозен. Господ да разреши проблема, да се изправи. А брат Христо има. Господин каза да прославим Господа. Аз съм го забрал. При повече от месец, там в тревата на една ливада, да? Аз съм виновен. Оставал съм нещо там, дърво летва с пирон нагоре. И минавам с маратонките, кръц и се ободох. Това не ми е за първ път, но викам сега, трябва да ходя при лекари, път то инжекции, това, това. Помолих се и мисля, че малко паламида нещо такова от това моето оранжевото. А немаш ли от това? От оранжевото е от Невена, служи маратонката от паламида, също и паламидата, това съм виждал старците, служих и болката от Невена, болката до минути изчезва. Ама какво става по-нататък, Господ знае, в благодаря на Бога забрави даже и че се е станало това нещо, обаче трябва да благодаря на Бога, защото само Той ги прави тези неща. И да му благодаря, че ме пази по улиците, по пътищата, защото някакъв път съгрешава на Петър. Значи Невена, брат Христо ме лекова, той помни, едно малко котенце, две са гушнали така главата назад, другото на един камък през зимата, ме те толкови. И аз едното го подмами Кришко, ела и взема го и крах вътре на топство. Това другото, черното не иска да дойде. Малък гладно, служих му там малко. Тока да почна да яде и го фанах отгоре за врата тука, обаче то така се завърте и като ме захапа тука, много ме забове. Брат Христо веднага дойде, донесе малко невед, разтърка го, веднага в момента болката ми. От опит ви го казвам. Използвайте невена като обезболяващо и обезвреждащо. Невед. Листото, той взема листото. И дезинфектира? И дезинфекция, да. Отделата и пръстите на цецка. Добре.
Съжалявам, ама. Възбрех 31 градуса. Добре, добре. Айде. Брат Пешо, има един летен грип, който много мъчи гърлата на хората. В момента мен ме е хванал и така да се помолите за това. Тук, а щитовидната? Нещо не. Не. Просто нямам сливици и тук е отворено. И малко нещо постигне да не я ме праща. Добре. Къде има? А, да, къде си? Господа преди 4 години ме пъсна кола. И беше си сериозно, обаче няма никакво нараняване. Благодаря на Бог, че запази живота ми. Има само на стегната. Ай, слава на Бог. На кръка така малко. Премежди. Няма, да, нямаше нещо чудено. Ами, добре, слава на Бога. Ще се помолим малко с главата да го мини. Слава на Бога, ние се молиме за една женица Ани. Ударила е кола с страшни болки от Плевен. Ще се молиме пак Господ да премахне тия болки. Нищо не се влияе от лекарство, от нищо. Добре, брат Панчо. Аз благодаря на Бога за подобреното състояние, на което се радвам от към болките в краката и гръбнака, но стои проблемът с сънните апнеи. Сънни апнеи. Това задушаване по една, по две минути прекъсване на дишането поне до 100 пъти през нощта. Ами да се молим да се махне той, това не е към дявол. Просто така няма да се събуда. Да го махаме, да се молим да се махне, Панчо. Излиза отпред да се молим. Може, вярвам, че това е от демонично. Демонично е. Демонична атака. Господ да го смоли. Не е от години, от много години, но нали не е атака в последно, сега на последък, от много години. Ще се молим и за брат Дердин, Господ да го освободи, да може да се движи, да хвърли брат Гошо. А пастор Христо Куличев си замина, вчера беше погребението. Кой? Христо Куличев. Почина. Да, знаем, нали, аз забравих да ви кажа. Брата на брат Димитър Куличев, Христо, вчера са го погребали. Починал е, може би, не знам колко години е, но... 88. Колко? 88. 88. В Конгрешанската църква е било погребението. Тоест, там е била службата, къде е погребан, не знам. Централната Софийска гробища. Еми, 88, прилична. Но ако сме на 87, ще кажем, не знаете тая приказка, един човек направил някакво добро на едно момче и той казал, дядо, да си жив и здрав до 100 години, а дядото бил 99. Той му казал, я не се бъркай на Господ на работа. Не се бъркай, той си знае кога, кого, как да прибере. Надяваме се, Христо Куличев е проповедник, проповядвал е Божието Слово. И той е човек, и той е съгрешавал, не може да го идеализираме. Всеки един от нас ще застане пред Божия престол, какво е вършил в... Но едно нещо е положително за него, че той устоя. Само двама пастири не са подписали декларация, че няма да служат на държавна сигурност и те са брат на Димитър Куличев и той. Това ми го е казал господин Цветков от началник на комитета по вероисповедание. Жал ми е за тях, жал ми е за тях, защото децата им няма да завършат висше образование. Децата им обаче завършиха висше образование. Въпреки всичко, минаха и през затвора,
Всичко това ще им се отчете, но и те са човеци грешни, Господ да покаже милост. Ако нещо, е съгрешил срещу мен и срещу нас, ние от сърце му прощаваме и Господ да му прости. Това се иска от нас. Нали? Днеска е задушница, нали? Задушница. Какво да правим, ми питат хората. От сърце им прощаваме на покойниците и Господ да им прости. Това ние правим. Това е. Ама той дали ще им прости? Е, аз им прощавам, па той няма да им прости. Господ да не е по-жесток от мен. Има случай, когато няма да им прости. Когато са похвалили Святия Дух, тогава аз им прощавам. Ама Господ казва, който е похвалил Святия Дух, няма прошка. Нито на този, нито на онзи свят. Добре, заставаме на молитва. Панчо сигурно малкия е на Израел ли? А, не. Турция. А, в Турция. Къде ще ходи в Израел? Ходи в Петре. Нека ходи и в Израел, няма проблем. Аз съм от Афилия. Не ме разбрахте правилно. Аз много искам да благодаря за това, че съм в много по-добро... Добре, но ще се молим допълнително за теб. Ти ми каза, краката много... Стълби не може да ги изкачваш. Да. Не, то там аз приключа, аз там отказах това работа за подходяща работа да ми се случи. Но благодаря за това, че съм в много по-добро състояние. Ти ми каза, сестро, ние го разбрахме, всички разбрахме, че си имаш подобрение и по-добре си. И Господ да ти даде подходяща работа. Слава да бъде на името ти, Господи, слава да бъде на името ти, Исусе Христе, Сине Божий, и слава Тебе, Души Святи. Събрани сме, Господи Исусе Христе, Сине Божий, в Твоето свято име. Ето съжалявам, че не вярвам на този проповедник, който днеска сутринта говореше по българската християнска телевизия, че ти, Исусе, си на небето и вече те няма на земята. Аз обаче вярвам на Твоите думи. Където двама и трима са събрани, Твоето име, Ти си там. И Ти си тук, посред нас. И аз не вярвам на Твоя пастир. Аз вярвам на Твоите думи, че Ти си тук, между нас, на това място. И затова издигам тези бележки пред Теб, Исусе Христе, Сине Божи. И тия имена записани тука. И те моля да бъдат представени пред Твоя небесен престол и да излезне заповед от небето. Ангелите да тичат да помогнат на тези хора, болни, страдащи и тези жени, болни от рак. Молиме те, Господи, да ги доведеш до покаяние, да спасеш душите им и да изцериш телата. Слава да бъде на името ти, Святи Душе. Призоваваме Твоето присъствие на това място. Благодариме Ти, че си ни завел, че си ни довел до подножието на кръста, че си ни запознал с нашия Господ и Спасител Исус Христос, че си ни изпълвал с силата Си, че си ни изпълвал с дарбите Си и сме свидетели на изцерения, свидетели на кръщения, свидетели на помазание, на освобождаване, от насилване от дяволите. Ние те молим за тия двама мъже, които са освободени от хомосексуални бесове, да им прати силни ангели, да ги пазят, да отбиват атаките на този дух на разврат и на разложение. Молим те, Господи, да благословиш нашите поплът роднини, да ги привлечеш към себе си, Душе Святи, води ги и тях по подножието на кръста да повярват и да бъдат спасени душите им. Ние те молим за тази сестра, която е получила подобрение след молитвата. И тя сега може да ходи, да се изкачва дори и по стълби, но не може много да се претоварва. Тя има нужда от подходяща работа. Молиме те да я свързеш с... Ти знаеш всички свободни работни места в този град и ти да я насочиш към това.
работно място, където ще бъде подходящо за нея и тя няма да се преуморява и това няма да бъде за сметка на нейното здраве. Ние те молиме за сестра Кристина, ние те молиме, Господи, за майка и Розалия, помилвай ги, благослови сестра Розалия и цели гръбначния стълб, и цели и крака й да зарасне нормално. Смели се за Господи и другите болни, Кристина и Анелия, бъди с тях, молиме те, разреши проблема, който е много сериозен проблем на сестра Йоанна. Само ти можеш да промениш сърцата на хората, ти можеш да ги промениш да вземат друго решение. Молиме те, Господи, за нашите братя, които работят по 16 часа и работодателите ги измъчват, тормозат. Наистина дават и много пари, но каква полза, ако си съсипат здравето. Молиме ти, тия работодатели, да промениш сърцата и да ги освободиш от тая алчност. Слава да бъде името ти, молиме те за брат Панталей. Господи, освободи го, той е дявол, който го измъчва нощно време. Душе, болести, зелени, чист, напускай. Махай се от тялото на моя брат Панталей. Напусни тялото му, отивай там, където Бог ти е определил място. Не се връщай, не увреждай друга душа. Господи, смили се за нас, молиме ти за тази страх. Мария, освободи от този нечестив дух, който я плаши, който я лъжи и я преследва. Сине Давидо, смили се за нас, слава да бъде името ти. Молиме ти за този мъж, който дойде и си отиде, хомосексуалист, освободи го от този демон на разврата. Освободи го от този дух на хомосексуализъм, да го напусне. Да отиде там, където ти си определил място на тия нечестивци. Слава да бъде името ти. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И изцерявай, Господи, и благославяй. Моля ти, Душе Святи, призоваваме Твоето присъствие. Ела, Душе Святи, посред нас. Ела, Душе Святи, който изпълва цялата Вселена. Ела сега при нас и молиме те. Изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Отваряй ушите на ония, които имат намален струк. Слух. Молиме те, Господи, отваряй трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай хранопроводи, изцерявай и премахвай язви, гастрити, изцерявай и унищожавай ракови образования, изцерявай панкреаси, изцерявай бъбреци, изцерявай жлъчки, черен дроб. Алилуя! Изцерявай кости, изцерявай стави, изцери петите и пръстите на сестра Цветанка, изцери ставите и костите. Слава да бъде на името ти, алилуя! Алилуя! Изцерявай, Господи! Изцерявай, Господи, слава Тебе! Слава Тебе, Душе Святи, тук си посред нас! Моля те, изцерявай разширени вени, изцерявай кости, стави, мускули, атрофирани мускули, изцерявай кожни заболявания, изцерявай духовни, психични заболявания. Молиме те, Господи, за Кристина и Емилия, на дъщерите на брат Николай, цери ги от дух на шизофрения и на самовнушение, дух на лудост, в името на Отца, Сина и Светия Дух, заповядваме ти да напуснеш Кристина, да се махаш от Емилия, да напуснеш и другата Кристина, напуснете телата им, освободете ги, духове на шизофрения. Душе Святи, молиме те в името на нашия Небесен Отец,
Развържи тия момичета, освободи ги от този тук на шизофрения. Развържи ги, освободи ги, пусни ги на свобода. Молиме те, свържи тия демони, изхвърли ги от телата им, изхвърли ги от духовете им. Слава да бъде на името Те, благодариме Ти, Господи. Помилвай ни и благослови нашите поплът, роднини, брати и сестри. Молиме Ти за нашите сънародници по целия свят. В Европа, Америка, Азия, Австралия, където има българи, пази ги, помагай, поди ги към спасение и познаване на истината. Слава да бъде на името Ти. Сега всички желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради наше човечество и заради нашето спасение, светло на небесата и се въплатил в Израел, и Дева Мария, и стана човек, и бе раснат за нас, припомнен в гората, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има нещо, някакво откровение, да бъде изповядано. Да изпеем една песен. Понеже малко, малко имена се споменаха, брат Петре. Обаче, когато почна да се моли за болести и немощи по нас, непрекъснато идваше така топли тръпки и благодат върху нас. А това е присъствието на Святия Дух. Ето, това е присъствието, когато ние се молим. Душа е свята, изцелява и вие усещате, че ви посещава, нали, сила и радост. И радост. Това е присъствието на Святия Дух. И казвайте: кръка ми, петата ми, изцели Господ, и Той изцелява. Ама го приемайте с вяра, приемете го с вяра, че това е Святия. Точно това. Това е Неговото присъствие. То не е само говорене езици, то е сила, то е радост, то е мир. Това е Святия. Само че
Тя ние казваме в символа на вяра. И какво правиме? Кланяме се и го славиме наравно с Отца и Сина. Ама дали наравно го славиме? Или по-малко го славиме? Дали наравно славиме святето? Или по-малко го славиме? А трябва повече да го славим. Благодаря ти, святи душе, благодаря ти, благодаря ти, слава да бъде името ти. Добре. Искате ли да изпеем една песен и да привършим? Изпеем. Кажи, брат. 5-5-5. 5-5-5. Алилуя. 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 Той Бог и да ме не страхува.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата му на това място, с църквата Христова в град София, България и целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи!